Сега молам ви се да сме внимателни, защото миналата или поминалата, поминалия понеделник го направихме тук на пазар. Всеки говори, друг говори, там един, там един и става, нали, имайте предвид, че ни гледат от цял свят. И хората се казват, бе, каква е тази дисциплина там при тия хора? Също това, брат Христо, към теб се обръщам, към Панчо, на Бул и на Мала същата работа. Един говори, другия се обажда от там, друг по-натам. Гледат и хората ми казват, какво е това там, бе, какво е това, пазар ли? Да има някакъв ред, нали, като иска някой да каже нещо, дига ръка и мълчи. А не дига ръка и говори. И там дига друг и той говори. И то става... Нали? Разбирате ме, какво искам да ви кажа. Да има някаква... Все пак страхопочитание, намираме се в място, където вярваме, че Господ е между нас. И то е така. Ами да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи. На това място се събират и други християни. И ние вярваме, че ти си и при тях, ти си и при нас, ти си на всяко място. Това са твоите думи, където двама и трима събрани в твоето име. Ние събираме да четем твоето слово, вечното Божие слово, дадено от теб или от Святия Дух, чрез святите апостоли, за наше насърчение, за наше духовно укрепване. И те молиме за Твоята благодат, защото сме опитали и знаем от опит, че без Тебе нищо не можем да сторим. Но ако нещо става в нашия живот, то това го върши Твоята благодат и затова молим за благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане. И ни дай благодат за помнене, да помним Твоето Слово, да разсъждаваме върху Него, за да има то да поникне в душите ни и да изкласи и даде добър плод. И този плод е плод за вечен живот, защото си ни призовал да наследим Небесното Царство. И ние вярваме, че Ти не си от този свят, че Ти дойде от небето, че Ти ни предлагаш Небесното Царство да живееме през вечността с Теб, с Твоите свети и затова Те молиме сега бъди между нас и ръководи ни. Това, което четем, което разсъждаваме, да Ти бъде угодно пред Тебе и да бъде за наше добро и за Твоя слава. Молиме Те за изцеление на нашите сестри и братя. Молиме Ти за сестра Имела, за ръката й. Докосни се, Господи, едно Твое докосване и нещата ще се променят. Докосни се, да брат Павел, смили се за него. Невъзможното за човеците, за Тебе е възможно. Дай пълно изцеление на едната цветелина и на другата цветелина да бъдат съвършено здрави. Молиме Те, Господи, за тия, които са тука и за тия, които не са тука, наши брати и сестри са далеч от нас. Някои са на почивка, някои са по селата, по вилите, там където са. Помагай им, насърчавай ги, укрепвай ги. Господи, пази страната ни от природни бедствия. Виждаме какво става във Франция, по Европа. Загиват и хора, наводнени са градове и села. И всичко това Ти си го предрекал, Ти си пророкувал, че това ще стане. Силите небесни ще се разклатят. В Израел се обади Хилда, че е страшна жега. Ние Те молим и там да ги опазиш нашите брати и сестри. Те са обесърчени, защото в България са научили, че се сее омраза против еврейския народ и то от вярващи хора. Господи, тия наши вярващи хора са непросветени и прости им, защото не знаят какво правят. Защото самият Ти, Исусе, си евреин, Твоята майка е еврейка, 12 апостоли са евреи, 500 братян, пред които Ти се
яви бяха евреи, църквата беше от евреи, първата църква. И затова те молиме тая омраза на антисемитизъм да не се посее в България, защото това ще докара омраза и гняв Божий върху нас. Ние те молиме да благословиш Израел, да го пазиш, това малък народ, да пазиш там сиромасите, да пазиш и християните, и юдеите, и всички други. Молиме ти също така и за околните народи, турци, албанци, гърци, македонци, сърби, хървати, румънци. Молиме ти за украинците и за руснаците, Господи, да ги освободиш от духа на Антихриста. Ето преди много години ти ми каза, кажи на народа да се моли за освобождаването на Русия и Украина от духа на Антихриста. Защото си мощен да освободиш тия народи от този дух на Антихриста, който ги е поробил. Смили се за нас и освободи България от духа на Антихриста, който вилне из България. Господи, помилвай страната ни, опази ни от природни бедствия, опази ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Господи, опази ни. И ако има бедствия, молиме те, не допускай жертви, не допускай да загиват малки и големи деца и старци в тия бедствия. Пази ни и помагай ни. Молиме те за нашите сънародници по целия свят, където и да са. Дали са наши близки или далечни, там където са в далечните страни. Сили им давай, помагай им, пази ги да бъдат живи и здрави. Слава да бъде на името ти. Сега те молиме за Венета, нейната родина се обади да се помолиме за нея. Молиме те, помилвай я, благослови я, промисли за живота й. Те си вярват, че им правят магии, но дали са магии, или това е в резултат на отклонение от пътя на истината, ти знаеш, но ние те молиме да й помогнеш. Молиме ти за Мариан, за неговото съвършено изцеление, това, което ти започна, да го довършиш до край, да се изправи на крака и да се прослави Твоето име. Амин. Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни и в тия разсъждения молиме те за духа на Евангелието да бъде върху нас и върху нашето събрание. Не за буквата да се препираме, а за духа, Твоя дух да бъде върху нас и да ни ръководи. Благодарим и ти, поклон на името ти. Амин. Ония, които са против израелския народ, стрелят катюши, обаче няма никакви поражения. Няма да има никакви последствия. Народа не знае. Не разбира, знае, говори. Даже ми се обаждат и на мене по телефона. За всичко са виновни евреите. Абе чака бе човек бе. Ама те разпаднаха Исус Христос. Ама Исус Христос е евреин бе човек. Как ще е евреин? Еми те така евреин. Има хора, които бъркат евреи и юдеи. Е да, има. Ама това е юдейската религия. Има християни. Ето ние чухме там в Израел има около 30 евангелски църкви. 30 евангелски църкви има в Израел. И ние, че говорим с омраза против. Ами така, ще чета 2 глава. И вас, мъртвите, поради вашите престъпления и грехове, в които живяхте някогаш, според живота на този свят, съгласно с княза на въздушната власт, сиреч на духа, който сега действа в синовете на неверие. След което и вие, псинца, живяхте някога според плътските си похоти, изпълнявайки желанията на плъта и на помислите, и по естество бяхте, както и другите, чеда на гнева. Бог обаче с милост, поради голямата си любов, с която ви обикна, макар да бяхте мъртви поради престъплението, оживотвори с Христа,
по благодат сте спасени. И възкреси с Него и постави на небесата Христа Исуса, за да яви на бъдещите векове преизобилното богатство на Своята благодат в доброта към нас чрез Исуса Христа. Защото по благодат сте спасени чрез вярата. И това не е от вас. Божий дар е. Не от дела, за да не би някой да се похвали. Защото Неговото творение сме ние, създадени в Христа Исуса за добри дела, що Бог е предназначил да вършим. И тъй помнете, че вие някога ще езичници по плът, които бяхте назовавани необрязани от тъй наречените обрязани с плътското обрязване, извършено с ръце, че вие бяхте тогава без Христа, отстранени от израелското общество, чужди към заветите на обещанието, лишени от надежда и безбожници в света. А сега в Христа Исуса, вие, които някогаш бяхте далеч, станахте близки чрез кръвта Христова. Защото Той е нашият мир, който направи от двата народа един и разруши преградата, що беше посред. Като сплътът си унищожи враждата, а с учението закона на заповедите, за да създаде в себе си от двата народа един нов човек, въдворявайки мир. И в едно тяло да примири двата народа с Бога чрез кръста, като на него уби враждата. И като дойде, благовести мир на вас, далечни и близки. Защото чрез него и едните, и другите имаме достъп при Отца в единния дух. И тъй, вие не сте вече чужди и пришълци, а са граждани на светиите и свой на Бога. Като се утвърдихте върху основата на апостолите и пророците, имайки самия Исус Христос за триъгълен камък, върху който цялото здание, стройно, сглобено, възраства в храм свет чрез Господа, върху който и вие се съзиждате в жилище Божие чрез Духа. Амин. А може да седнете. Мисля, че сестра Теодора е имала любима песен. Тим Чутили ми каза: аз съм тухличка. Аз съм тухличка. Тухличка съм чал. Тухличка съм чал. Да, тухличка съм чал. И ти си тухличка, и аз съм тухличка в тази сграда на Христовото здание. И ние сме някога, и ние сме от един езически народ, който някога е вървял по езическите поклонения, и сега, за съжаление, нашите мъдри кавички управници, ако могат от пърстите си да измучат някой езически празник, ще почнат да го рекламират по радио, по телевизия, ще гърмат някой езически празник. Само и само да се върнем назад към езическите. И да бъдем отстранени, по някакъв начин нашия народ да бъде отстранен от това общение с единния дух. Господ да ги смъмри тия наши управници, защото те са под влияние точно на този дух на въздушната власт, чиято задача е да върне християните назад, за да ги вкара под проклятие. И ние знаем, че от самите християни и хората, които се дръпнат назад, след това идват големи проблеми. И ние сме свидетели на такива хора. Много пъти съм ги говорил, няма да ги повтарям. Един речел да си поживее, тива света, удра един полицай, вкарва да го затворя, оттам си събира с други хора, проваля си живота, и сега ние, майка му се обади този ден да се молиме
да си намери работа, обаче нека тя да чува, ако ни слушат, че искаме да го видим тук между нас. Нали? Да го видим между нас, да се върне, да не се плаши. Съжалявам, но... Ало. Ще го изключиме, да има мир. Така че тия, които искат да се възстановят, трябва да се върнат в църквата. В неделя имаше едно предаване, то всяка неделя има благовестие и там питат един свещеник, може ли човек да бъде християнин, да влезе в небесното царство сам? Не може ви. Не може. Не може сам. Защото Христос е там, където двама и трима са събрани в Неговото име. И ние знаем, и аз имам такова откровение, че без църквата човекът залинява. И има такива отшелници, нали, които се отделят, но те са били в църквата. Те са в църквата и тогава са се отделили. А не са се отделили, за да станат много свят. И тия, които искат да идват, също имаше едно откровение за една сестра наскоро. И аз го казах в събота, тя се обади по телефона, имало за мен едно откровение. Да, такова откровение имаше за тебе. Ами какво да правя? Ами трябва да идваш на църква. Защо? Защото аз чух на сън глас, който казах: християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Той е отстранен от църквата. Той казва: аз съм християнин. И ходи на църква само на Възкресение Христово, на Великден. Така, аз съм християнин. Ма той е отстранен от църквата. Трябва да търси общение с християнин. И така ние бехме, както и ефесяните, отстранени. И живеехме срещу плътските, според плътските си походи, т.е. срещу желанията на плътта. Какво става сега с младите хора, като изоглавени, като свършат училище и почват да се напият, да почват да пушат, да се правят на велики, да правят глупости, да си намерят любовници, да се показват. И всичко това са дела на плътта. И по този начин всички тия, които следват делата на плътта, са, тук пише, чада на гнева. Божия гняв остава върху тях. И шамарите идват един след друг. И след това родителите казват: бе, дъщеря ми стана на 40 години, не може да се оправи, она стана на 50. И не му оправи, а само ни правят магии. И това е оправданието. Само магии ни правят. Ние сами си ги правим магиите. Отстраниме ли се от Христа, сами си правим магиите. Вижте какво прави апостол Павел и какво проповядва. Къде е ударението на неговата проповед? Крайъгълния камък. Христос. Христос. Без Него нищо не може да направим. Без Него. И затова и ние трябва да проповядваме, че Той е Той, който ни помири с Бога чрез голямата си милост и голямата си любов, и Бог отвърна гнева си от нас. И вместо чада на гнева станахме чада на любовта. И Той ни обикна. Макар и да бяхме мъртви поради греховете, тогава ни обикна. Защото ние казваме, нали брат Христос в събота каза, как го обичам некой, който върши неправда и неправда. Ами тогава, когато бехме грешници, Бог ни обикна. Тогава, не когато станахме святи и праведни. И като ни обикна, ни оживотвори чрез Христа. По благодат сме спасени. Да не си помисли някой, че като направи добри дела, като стане много свят, много, нали,
порядъчен, тогава Господ ще го обикне, тогава ще го не. Само поради това, че сме повярвали на Неговия Син, Той ни възкресява заедно с Него и ни поставя в небесните места. И сега вие знаете, че има спорове по тия въпроси. Нали, аз вярвам, че тия покойниците, които са християни, са в небесните места при Христа. Там са. Сега, нали, има най-различни учения, както и в Православната църква, но това не е учението на Православната църква за блаженната Дора, че трябва да минават пред какви беха там митарства на католиците, че трябва да отидат в чистилището и зетя на сестра ми каза, е, какво толкова грешница, верно, като умра, ще ме вкара в чистилището, ще покарам там, ще поживея, ще се очиста и пак ще ида при Бога. Чакай ти от чистилището, отидеш при Бога. А какво казва Господ? Който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, а е преминал от смърт в живот. И Той ни е поставил в небесните места. Отивам да ви приготвам място. И как някои казват, няма такова нещо, ама има такова нещо в Откровение, защото Йоан вижда едно огромно множество и той казва, това множество никой не може да го преброи. Господ го знае колко е, ама човек не може да го преброи. Това множество стои под престола на Бога. Това са душите на ония, които са били обезглавени и в смисъл, че са пострадали заради Господ Исус Христос. И те са там, при Бога, под престола на Бога. Не са някъде на друго место. И ни постави в небесните места. И ние живеем с тая мисъл, ако естествено опазиме вярата си до край, има условия. Той казва, а спасен ще бъде оне, който устои до край. Защото ще бъдем подложени на изпитания. Ще бъдем подложени да бъдем изпитани. И ние сме спасени по благодат чрез вярата и това не е от нас, а е подарък от Бога. Това е Божий дар поради вярата ни в Неговия Син. Поради вярата ни в Неговия Син. Това, което на мене ми е казано. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен Син, за това те обикнах и ще ти помагам. За това Исус предлага приятелството си на целия свят. Обаче целия свят знаем какво прави с Исус Христос. И вие казва, бехте безбожници. И от тая дума хората се обиждат. Пътувах във влака и слушам съседното купе. Тогава имаше купета. Имаше един свещеник, който служеше на пазара Свети Кирил и Методи. Той беше и преподавател в Богословския факултет. Той почина. Анатолий, ако не се... Балачев ли беше. И неговата жена разговаря там с едни атеисти и накрая им казва, ей, безбожници, ще горите в ада. И тъй като скочи, какво? Ние не сме безбожници. А какви сте? До сега какво говорихте? Ма чакай сега, Исус Христос може и да не е. Може и да не е. Ама ние знаеме, че е. Защото сме вкусили и знаеме, че е. Те скочиха и се ядосаха, защото ги нарече безбожници. Ама такива са. Такива са ония, които не приемат Исус. Защо мразят Исус? Защо го мразят? Питам моя приятел полковник Владимиров, който беше началник на градско управление на МВР. Петре, ти си дисциплиниран човек, ти си добър работник, хората те уважават, вярват ти, обаче си много заблуден. Ама много си се заблудил, бе, човек. Какво съм се заблудил? Ами вярваш, вика в Исус Христос. Еми да, вярвам. Вярвам, че Исус е Син Божий.
Ама той, вика, не е съществувал. Той е мит, вика. Той е измислен като крали Марко. Така ли, вика? Ама крали Марко е съществувал. Даже за баща му е бил някакъв... Какъв беше там? На някаква сърбска област и на крали Марко баща му е управлял. Ами... И аз откъде Господ ме подбуди тогава да му кажа, а ти обичаш ли го? Кой? Исус Христос. Какво? Скочи, дигна ръцете и вика, мразя ваше Христос, мразя го! Е точно това доказва неговото съществуване. Как? Ме как може да мразиш нето, дето го нема, дето не съществува бе човек? Как ще го мразиш? И той се чуди какво да ми отговори. Как ще го мразиш? И слава Богу, после се окрути, говорихме си, нали, така той, нали, имайте предвид, че той човек, баща му бил евангелски християнин. Не баща му, дядо. Ама това нищо не значи, нали, ние в събота говорихме. Арон помогна ли на синовете си? Надав, явил. Можа ли да им помогна? Донесоха чужд огън. И сложиха чужди огън. И това ние като говорим сега, не слагайте този чужд огън на амвона за братята на Исус и Христос, ще ви предаши Господ. Ама не, той баща ми ме е научил. Баща ти няма да може да ти помогне. Баща ти няма да може. Или помогна ли на Офни и Пине за синовете? Не можа да помогне. Не може, той е свещеник, те моля, ама не може. Йов, Данаил и Ной, не може, казва Господ, да помогнат ни на синове, ни на дъщери. Не може. Какво трябва да направят? Да не пипат чужди огън. И аз си мисля сега за брат Павел. Ами чужд огън, отиде там при тия корейци, намери някакъв чужд огън и сега е в окаяно състояние. И аз се мъча да се моля за него. Не може, ето казвам ви дома, като съм искам да кажа. Благослови брат Павел и изговарям. Благослови брат Пламен. От устата ми излиза Пламен. Не мога, нещо е направил. Господ да го помилва, да му даде дух на откровение, както говорихме вече, за да може да познае истината и да бяга. Тие, които са били християни, не дейте да тичате там при тия фалшиви учители. Защото ще си навлечете беля на главите. Ще дойдат много учители, чудотворци дори, и ще вършат големи чудеса и знамения. Само и само ако може да съвлазнат дори и избрани. Нали, ще вършат чудеса, ще правят чудеса. Обаче, ако ви проповядват нещо по-друго от това Евангелие, и те са под проклятие, и вие ще попаднете под проклятие. Ние в събота се молихме за Христо Количев. Няма да, нямам да не злобееме, нали, срещу Христо Количев е брат на брат Димитър. И мисля, че на Панчо се даде да се покае. И той цял живот е пастир. Да се покае. Защо? Защото аз знам, че той проповядваше и за братята на Исус. Говореше всичко съм изследвал. Нищо не е изследвал. Говореше за хляба на тайната вечера е бил квасен. Исус е ял квасен хляб на Пасхи. Не може евреин да яде квасен хляб на пан. Невъзможно е. Нали, аз бех в Израел, питах ги специално за тая работа. Кво говориш, ще те убия с камера. Имаше, вика, един германец по време на Пасхата продаваше квасен хляб и му запалиха хлебарници. Това е в Израел. Не може да говорим. Ама за какво да се покая? Ето има за какво. Има за какво. И като дойдат изпитанията и после викаме, чакай, откъде ни дойде това? Ама ние. Защото Бог е много милостив. Чакани да се опомним, да свестим. И като дойдат последствията, тогава се сещаме за какво става дума. По благодат сме спасени, Божий дар е, не от дела,
Да не би някой да се похвали, защото някой може да се похвали. Аз това правя, аз поста, аз това. Нищо не. Аз се моля, аз, защото ги чувам, нали? И други да ги хванят. А ти, наши тази сестра прави, вика, по 100 поклона на ден. Е, какво като ги прави? Много хубаво, тя се кланя на Бога. Ма сега трябва цялата църква сега да и ръкопляскаме, че прави 100 поклона. Е, какво като ги прави 100 поклона? Няма дископатия да е. Нема нищо лошо, ама ще я спасат ли 100 поклона? Нема нещо. Сега преди малко се обади там един младеж. На Архимандрит Серафим, как се казваше, не този, дето му кърви. Алек, да му чета ли книги? Викам, чети му книгите, но внимавай, защото в нея има омраза против католици, против протестанти и е вземал само фелиоквите и от това фелиокве, че произлиза от сина, ги прави на нищо католиците. И ще се настроиш, а има католици и католици. Има православни и православни. Има евангелисти и евангелисти. Има протестанти и протестанти. И Бог си избира от всяко племе, народ и език. Ще си избере свое наследие. Кои? Които се смиряват. Които казват, нищо не сме. Нищо не сме. Това сме, дето казва апостол Павел. Безбожници сме били, такива сме били. Такъв е бил нашия народ. И благодариме на светите седмочисленици, на свети цар Борис, покръстителя, защото можеше да си останеме езичници и нямаше да има помен от България. Нали? Нямаше да има помен. Нали? Тук са живели траки, къде са? Кумани, къде са куманите? Има ли куманско царство? Печенези, не знам какви, къде са? Нема ги. Защо има българи? Защото приеха Евангелието. Защото приеха Евангелието и приеха тия 7 просветители и Господ допусна да ги изгонят от Моравията, да дойдат в България. Да дойдат в България, да просветят този народ и този народ да повярва, за да бъде този народ благословен. Сега обаче страшни усилия се правят този народ да бъде покварен. По какъв ли не начин? Йоги, не знам какви. Димчо, каква беше та йога, каква беше там? Манга. Хата йога. Хата йога. Друга, друга не. Манга, мандра. Хата йога, друга. Мандра. Е, каква мандра ли? И мандра, да, не си чува за тази йога. Мандра йога, която е, се свързва с сексуалните безволи. И се свързват с някакъв демон, който вече ги обладава. И тия хора се чудат след това, откъде им идват проблемите. Сега, ама само гимнастиката. Нема да стане само с гимнастика. Нема стана. Също е и с тия бойни изкуства. Там се призовават богове. Там се кръщи и се викат някакви призиви към някакви техни богове. И тия хора, какво правят? Друго благовестие, друго учение, попадат под проклятие. И сега искат да въведат, нали, поздравление за Светия Синод, който излезе със специално обращение към правителството да не се въвежда йога в училищата. Защото това е ерес, това е опасна ерес за децата на България. Другите мълчат. Католици, евангелски пастири не ги интересува. Техните деца, нали, са в църквата. На времето имаше една конференция, 90-та година ли беше, 91-та, религия или вероучение. И се изказаха от всички евангелски църкви, пастири, учители, и от православната, и от католическата. Нямаме нужда от вероучение. Имаме си неделни училища. Имаме си в училищата, в църквите неделни училища. Децата да идват на неделно училище.
И ние с Димчо ходихме при Диляна, която от малко бебе била в неделното училище на Зъбчето и като влезнахме вътре, те панахме за главите. Целите стаи, всичко е окичено с вампири, таласъми, бесове, обърнати кръстове и тя си ходи на неделно училище. На неделно училище. И пищи, че я мъчат демони. И още не се оправила. На Кристабела дъщеря. Още не се оправила. Подобри се, тя умираше, тя не можеше да яде, не можеше да спи, не можеше да хапне нищо, всичко повръща. Всичко. Но и те не слушат. Казах им, уварете, вземете една кокошка, уварете, махнете кожата, уварете месото, само бульончето да го пие. Или вземете, не, ние ще направим сок от моркови и не знам какво. И направиха сок от моркови и тя не може да ги види. Не може. Не слушат, ето това е. Ние ще кажем, ние знаеме. Ние знаеме, защото сме чели книги за такова разделно хранене, за не знам какво хранене и така нататък. Защо стана с тия младежи? Какво стана? Нали ходеха на неделно училище? Не беха обучени. Не беха предупредени, че не може да се играе с огъня. Сега в събота чухте тази Антуанета, че си е писала на краката Сатана и е тъпчела дявол. Еми правила съм, еми сега какво направим, като си обладане, че дявол е дошъл. Масоните на подметката на Бетарда имат кръстове. Те потъпчат кръста. Какво да правим с тия хора? Ама какво да правим, като гледам там по интернет един пастир, когато много уважаваш, който беше много ревностен за Бога, който беше интерниран там някъде по Южна България и той земята вешира, написа си тук Сатана и почна да тъпче. Абе, какво правите, бе? Какво правите? Той е под краката ни. И като, е сега като е под краката ви, защо си Антуанета на това държа? Нали Сатана е под краката? Внимавайте! Внимавайте как слушате. Така пише. Внимавайте как слушате. Защото ще дойдат много учители. И ще ви кажат, това правете, онова правете, ето това направете от дела Камелия и този архимандрит Серафим и казал, 500 пъти ще казваш, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай мене грешната и няма да имаш проблем. И тя всеки ден по 500 пъти, даже по 700. И на една тетрадка ми показва, нали, 10 пъти прави, задраска го, после 10 и целия такова. И нищо. Защо? Месото механично го прави. Механично. Един път го кажи, но го кажи с вяра. И той ще помилва. Ето, дела. Ако 500 правиш това, ако 300 поклона правиш, ако еди какво си направи, колкото го направиш, ще впечатлиш Бога. Може да го впечатлиш. Ще го впечатлиш, ако вярваш в Сина Му. И сега, в Христа Исуса, вие, които някога бяхте далечни, станахте близки чрез кръвта Христова. Чрез това поръсване и очистване. Нали? Вие знаете, в Стария Завет се правеше Пасха, когато на Пасхата царете, пише там, ако прочетете Стария Завет, ще видите, един цар даде 1000 волове, един цар даде 10 000 овци, един даде нам ко. И целият народ, нали, коли жертви на Пасхата. Обаче се коли едно агне, взима се кръвта от това агне и с тая кръв се поръсва народа и народа се очиства. И това е символ на Христовата кръв, че тя ни очиства, никакво друго средство. Никакво друго средство не може да ни очисти от греха. Каквото и да правиме, да постиме, да се напълваме, каквото да правиме, да се заключиме, вие знаете, че има такива свети, които са били живяли на стълбове. Във Франция,
Нали, в католическата църква има такива, които са живяли на дърветата. Направи си там едно легло на дървото и не слиза. И с едно въженце му пускат вода, помъничко вода и помъничко там храна, докато издъхне горе. Другите зазидват в стените, в пещери и си остават едно прозорче и там им дават само причастието, напорчето, докато им ги подават и спрат да подават, значи вече са заминали и зазиждат. И какво? Така ли каза Исус? Живейте по дърветата горе, зазидайте се в стените и виждате, това са хора, които са счели този свят за презряли се този свят. Нали, отхвърлили се този свят. Така е. Така е, нали? Обаче това не го е казал Господ да го правиме, а е казал да вярваме и да се надяваме, че ние сме вече един народ с Божиите светии, че ние сме роднини, че ние сме брати и сестри. Това, което Количев каза в събота, не знам дали обърнахте внимание, защото някои пастири казват, ама не, той ето каза, идете кажете на братята ми, че ги изпреварвам в Галилея. А това, което каза Количев, е верно. Идете кажете на братята ми, апостолите, те са ми братята. Всички. И святите жени. Кои са моите братя, коя е майка ми и сестрите ми? Оние, които слушат Словото Божие и го правят. Това са моите братя и сестри. И те сега коментират, пастирите. Ето бе, има братя, бе, каза на братата му там да отиде, да ги... той ще ги превари да дойдат в Галилея. На апостолите каза. На апостолите каза, наречи ги братя. Преди това им каза, не ви наричам слуги, а приятели. А приятели. Ето, на мене ми Господ ми казва, понеже си приел приятелството на моя син, приятел си станал на Исус Христос. И когато дойде Исус, ще каже, елате, братята ми, вие, които устояхте до край. Ние сме неговите братя. Може да звучи много горделиво, надменно и не знам какво си, но това е положението. Дойде Иван Томасян дома. Обладан. Жена му казва, бесовете го гонат по лозята горе, пада, дойде само рани, дрехите му оплескани и крещи и вика там нагоре, вика по лозята, бега, какво да правиме сега? И аз му казвам, коленичи тука и дука в него израмжа. Ти ли ще ме гониш, бе? Ти ли, бе? Кой си ти, бе? Ти знаеш ли, че тия, които са в тебе, са от нашите? Нали, казвал съм и го много пъти, но това е факта. Така ли викам, от нашите ли сте и от вашите? И сега ще видим кои са нашите и кои са вашите. Вашите са Сатана, Антихриста и Лъжепророка. Това са вашите. А нашите са Отец и той. Ваааа! Не ме гони! Отец! И после, като беше освободен, той дойде при мене и ме пита. А е, брат Петре, ти син Божий ли си? Викам да, аз съм син Божий, аз съм един от най-мъничките братя на Господ Исус Христос. Е как така? Еми те така, усиновен, чрез Исус Христос съм станал брат на Исус Христос и Бог, Твореца на Вселената, е мой Отец. И затова му заповядах на този дух в името на моя небесен Отец да се маха от тебе и ето ти си освободен. Ма чакай, как така? Ама ти вярваш ли си, бе, Иване? Вярваш съм. Молиш ли се? Мола се, разбира се. А знаеш ли молитвата, Отче наш? Еми знам я, я кажа. Отче наш, е какво е това? Какво е това, Отче наш? Какво правиме? Механично казваме Отче наш, без да вярваме, че Бог е наш Отец. Отивам при вашия Отец, при мой Отец и при вашия Отец. Отивам при мой Отец и при вашия Отец.
да ви приготвя място. И като ви приготвя място, ще дойде и ще ви взема, да бъде там, където съм аз. И сега, ама ние трябва да бъдем святи, ама ние трябва, непорочни, трябва. Трябва, ама сами не може нищо да направим. Нищо не може да направим, не може да се откажем от едни цигари. Не може цветелина. Нали? Молихме се, хвърли цигарите, смачкахме ги. Сега не може без цигарите. И понеже не може, отишла да пуши, какво беше? Нергиле. Абе, какво ще пуши нергиле, бе? Ще ти сложа там хашиш и после няма да мога да се отървеш. Но вие си мислите, това е играчка, ще пушим нергиле. Ще ви зарибат, идете се оправят. Защо? Какво показва това? Не можем от едни цигари да се откажем. Не може да се откажем от гнева. Не може да се откажем. Много е трудно. Нали? Понеже говорихме с Димчо по пътя за... Той казва, че не може да се откаже. Некой, ако го изпревари, той трябва да го настигне и да го изпревари. Ама това и в мене е било. Като ме изпревари некой, аз ми бе, ти ли ще ме изпревариш? Газ! И това съм го чувствал. Сега обаче ме е освободил Господ и иска да ме изпреварват и ги пускам да върват. Вървете ме и ми е много добре, като погледна на огледалото и зад мен няма никой. Зад мен няма никой, кой да ме изпреварва. И си карам спокойно и си свиркам. Не, аз ще го изпреваря и го гледам отзад, нали, да видя и дали съм го изпреваря и он е се ядоса и той дойде, той ме изпреварва и се надбегваме по шосето. Защо? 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 Защото не сме освободени. Защото не сме освободени от азът. Ако ти удари един шамар, обърни му и другата страна. Обърни го от другата страна да те удари. Аз съм казал това пример, веднъж казах, Господи, всичкото това слово го изпълнявам. Обаче, ако някой му удари от едната страна, не знам дали ще мога да си обърна ръка. Нема да мога да си обърна другата. Нема да мога, Господи. И носа две торби с книги. На Красно село. И както носа книгите, гледам да не се спъна и един като ме стресе, тук удари ме един песник и се хили срещу мен. И аз държа книгите и викам, абе удари ме от другата страна. И той посегна така ръката му, остана във въздуха и ме гледа, оплашен и айде и като побегна, не ме удари от другата страна. И викам, могло бе Господи, не е толкова трудно. Не е толкова трудно, както ние си мислим. Да го пуснеш, върви ме, айде, превървай ме, айде, заминавай. Заминавай, не бой се. Или пък ни мачкат, или говорят против нас. Той е такъв, той е лъжепророк, той е лъжеучител, той е... И съм се дразнил и аз, нали? Изповядвам се, че ми е било криво, когато са ме сочили. И са ми казвали на Бачо Киро, слизам по стълбите и един там. Оня, който слиза по стълбите е болшевишки агент. Комунистическо куче. И ми идваше да скоча долу и да го пана за гушите. Да му дам едно комунистическо куче. Обаче, ядосах се. Там един брат Трайчо имаше, млъквай, не знаеш какво говориш. Обаче, лека по лека свикнах. Той е такъв. Отиваме в котел. Посрещани брат Валио, там държи една такава кабеларка, целия район. Нашите предавания ги препредава там за Северна България. И ни покани от тех на гости. Вечерта, да вечераме там. Отиваме ние там. Комунистическо семейство, баща му комунист, майка му комунистка, той комунист сигурно. Вика, брат Петре, имам един въпрос към тебе, но те много те моля да кажеш истината. Да ми кажеш истината. Готово, Валя, казвам ти истината.
Кажи ми истината, не си ли агент на Държавна сигурност? Е, Валео, казвам ти истината, па ти ако искаш верувай. Никога не съм бил агент на никого. Ни на държавна, ни на частна собственост, ни на частна сигурност. Никога не съм бил агент, бе, човек. Не може. Ето, не ми верувай. Ма не може ти по това време да парчиш, да ходиш до чини. Може. Защо? Защото ако Господ каже, ще идеш и на луната. Може ли Господ да те вземе и да те закара на луната? Ами може. Свети Илия, Господ го грабна с колесицата и го отнесе. Дали е на луната, дали е некъде на друго место, не знам. Ама е във Божието царство. Отнесе го. За него нема проблеми. За него нема... Защото всички човеки са в ръцете му. Те са в неговите ръце. Защо? Защото си мислиме, ако тия дела направим, ако това правим, ако това бъдем, ние готови сме угодни на Бога. Не е така. Знаете ли кога ще бъдем впечатлени ние? Ще впечатлим Бога. Ако обичаме враговете си, тогава ще го впечатлим. Гледай го този човек. Обича враги, он го хули, топи го, тормози го, клепи го на началника, а той го обича и се старае да му помогне и се моли за него, той да повярва и така нататък. Обаче е радостно, когато направим това. Нали, аз за съжаление само един от моите врагове повярва и това е Славчо Гигов. Той ми беше началник и когато ние се събирахме двама-трима там в бригадата да си говорим за Бога на обед на почивка, той идваше разгневен. Ще ми разпръсна, ще ми да това, това ще ми да и верно направи така, че ни разделиха в три бригади, да не се събираме. Ама ние на обед пак се видим и пак си говорим. И на мене ми викаш, аз теб ще те пратя при твоя небесен отец. Викам, прати ме там, да не ме пратиш при твоя отец. Защото моя небесен отец там, ако отида там, е, слава на Бога, там при моя отец да бъда. И реших да се моля за него. И почнах да се моля, молих се и Славчо го пратиха 4 години командировка в Куба. И аз се моля един ден и викам, Господи, не можа ли да пратиш там в Куба некои сиромахи ми, то антихрист го прати в Куба. И го разказвам това на един свещеник от Враца. И той вика, брат Петре, абе, Бог го е препърнал през океана, вика там, да не те тормози и ти пак мърмориш и пак не го да виждаш и какво представляваме хора. Понеже те е тормозил там да не се събират, да не си говори, той го е панал и го е фърлил през океана там. Там да седи 4 години. Но минаха 4 години, един ден, отиваме при сестра Янка, влизаме там, домашна група и Славчо до вратата. Славе, какво стана, бе? Дъщеря ми повярва, жената повярва и аз се предал. И стана дякон в лютеранската църква, неговата дъщеря, също в лютеранската църква, там Люси, ако я знаете, тя си с Марето са приятелки, Люси. Ето, и Бог е знаел, че има вероятност този човек да повярва и затова го е настройвал срещу мене, за да може да го намразя аз и да не му говоря и да не се моля за него, защото има опасност да повярва. А не Бог, а дявола е знаел. Извинявайте. Той врага е знаел и затова ни настройва един срещу друг. И сега аз ви предлагам полковник Владимиров да се молиме за него, защото дядо му, когато му се е родило внуче, е благодарил на Бога. За Боже, благодаря ти това внуче, направи го стълб в Божия храм. А дяволът го е направил стълб в Държавна сигурност. Стълб го е направил, дето не трябва. И той ми е казвал, нали, един ден беше по-така словохотлив, отпусна се и вика, какво да ти кажа, на 6 години са ме вземали в Суворовско училище и от 6 годишна възраст
са ми говорили на мене, че най-големия враг на, на партията е църквата. От 6 години са ми втълпявали, че най-големия враг... Абе, къв враг бе? Абе, Кирил и Методий, врагове ли са на партията бе? Абе, Свети Ивановски, враг ли е на партията бе, човек? Ма това са му втълпявали. Кой му е втълпявал? Антихристите, враговете на църквата. И са подготвили тия служители, за да преследват църквата. И си са вършили, свършили са си работата. Знаете, че има над 200 свещеници. Сега евангелските християни се перчат, че са по-големи. Ама тия 200 свещеници са избити по най-жесток начин, защото не са се съгласили да се откажат от вярата. Над 200. Нали, ако можете, намерете си тия книги на монахина Валентина от Калофер и ще видите какъв е бил живота им. Които са най-достойните, просветените, когато излизат на спор с тях, те ги смазват, ония няма какво да правят и с бутики, с кирки, с лопати са ги избивали. Свещените. И ние казваме, те са православни, ами те няма да влезат в небесно царство, защо са православни? Ще влезнат. Защо? Защо са устояли? Защо не са се огънали? Защо? Ами защото имат, Бог им е дал дух на премъдрост, дал им е откровение, че те са Божии, че да, и не са отстранени от Божия народ, а са събрани с Божия народ. И това са двата народа, които Господ ги обедини в едно. И те сега са обединени, защото адвентистите проповядват, че ще дойде време, когато църквата и еврейския народ ще станат едно. Ма те и сега са едно. Те и сега са едно. Ония евреи, които вярват в Исус, и ония езичници, които вярват в Исус, са едно. Те са едно. И той ги обедини тия два народа, скъса завесата пред Светая Светих, за да може и езичниците да влезнат, а и те да влезнат. И въпреки това, не можем, по-натам ще четем и ще видим, че не можем да отхвърлим това, което Господ е вършил с този народ. Наказвал го е, бил го е, преследвал го е, гонил го е, нали, но си е негов народ по обещане. Той обещал на Авраам, Исаак и Яков, че ще ги благославя и ги благославя. И ги благославя. И те са благословени. Добри майстори, добри учени, добри художници, добри писатели, добри. Но има и страшни врагове. Точно оттам дявол от тех пък им дава пък срещу, нали, срещу църквата да бъдат противници и врагове. Ония, които се остават в ръцете на Бога, Господ ги благославя и ги води. А ония, които не се остават, какво стават? Деца на гнева. И ние знаем от историята, ако почнем да четем Стария Завет, ще видим какво става с тях. Колко бой, колко наказания, колко пленства та от Тойата, от асирийските, от вавилонците, от не знам къде. И може би и затова и Господ много ни обича българите, защото ни пердаши и ни наказва ту с градушки, ту с нещо друго. И това показва, че ни обича да ни вкара в пътя. И така, едно тяло сме от двата народа. Кръста ни направи едно тяло. И не може християните да проповядат, да говорят против евреите. По принцип, не може. Една сестра работеше в държавната библиотека и заговори там на площада пред Александър Невски, там имаше едни пейки, аз имах обичай там да сядам там на пейките и си говорехме. Брат Петре, много мразя евреите. Така ли?
Защо? Ми те убиха Исус Христос, бе. Ами те го разпънаха тия евреи, бе. Мразиш ли ги? Да. А майката на Исус мразиш ли? Е, как бе? Ти за каква ме мислиш? А апостолите? Мразиш ли? И какво искаш да кажеш? Еми искам да кажа, че те са евреи. Майка му е еврейка и те са евреи и ти ги мразиш. Ау, така ли? Ми така. И тази жена е с висше образование, работи в държавната библиотека, много знае. Такива книги е прочела там, библиотеката чете, чете, чете и мрази евреите. Не може да мразим евреите. Това е работа на дявола, запомнете го. Нас са ни учили от деца да мразиме турците. По някакъв хитър начин дявола ни учи да мразиме турците. Те са ни били поробили, те са ни мачкали, те са ни това. Турците дявола ги учи да мразят гърците. А гърците мразят македонците. Сега се карат там, нали, за Солон, македонците казват, че Гърция била Македония. Лъже ги тек, че Гърция е Македония, нали, и трябва да си я дадат на Македония. Македонците мразят албанците. Албанци мразят сърби, сърбите мразят хървати. И какво е това тази омраза? Къде е тук из албанския, из балканския полуостров? Какво прави тази омраза? Кой Господ ли я разнася? Господ ли я разнася? Ама това е друго. Ама не е друго. Не е друго. Ние ги виждаме тия турчета, тия, които са повярвали. Ама тия, които са под закона, така е. Ето Дим ще ви каже, бил е в Родопите и попитал там една жена. Ако почна да ти говоря за друга вяра, ще ме убиеш. О, задължена съм да те ликвидирам. Така ли? Задължена съм да те ликвидирам. И той каза, о, тебе нищо няма да... Бела, бела да купиш. Не, не, нищо няма да... Чопши ми тепиш. Какво да купувам от тебе? Задължена е. Защо? А така пише в Стария Завет. Не само в Корана. Защото некои казал тук, брат Христо каза, Корана насилва, Евангелието предлага. Ама в Стария Завет също е, историята е същата. Ако най-близният ти, обичният ти син, съпругата ти, синът ти, приятелът ти, те агитират, да кажем новата дума, да отидете и да послужите на друг Бог, твоята ръка да бъде първа да хвърли камък върху него. Ако те агитира да ходиш да служиш на друг Бог, а сега няма проблеми. Дай ще служиме на Висарион, ще служиме на някой там индийски Бог, дай на оня ще служиме. И какво е това? Какво става с нас християните? Задачата е да ни отклони лукавия от истината, да ни отклони от Христос. Това е задачата. От Господ Исус Христос. Брат Петър, мога ли да питам? Да. Трябва да обичаме враговете си. Дали? Така пише. Трябва обичайте, а ти обичайте враговете си. Да. А с магиосниците как да се обхождат? Които са явно магиосници и да, въпросът е много важен. С навярващите им казвате, приятели, теб те очаква съд. Ти ще застанеш пред страшния съд, защото не искаш да повярваш. Не искаш да повярваш. Ако повярваш и тук ще ти бъде добре. Бог може да те изцери, ако имаш болест. Бог може да ти разреши проблема с бизнеса или нещо друго с работата. А ще наследиш и вечен живот. Ще наследиш и вечен живот. Но той, невярващия, има свободна воля. Не може да го насилиме и да го набиеме и да го направим християни. Не може. Ето аз ви казвам този пример, ако беха ми го разказали хората, нямаше да повярвам. Не мога ли да го повярвам?
Отиваме с брат Цецо при едно 20 годишно момиче. Тя е майка на дете на една година. Пълно драк. Лежи на леглото и се мета като риба. Ау! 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 Питам бащата, имате ли Библия? Да, ето е Библията тук в библиотеката. Добре. Вие сте ни поканали да се молим за изцелението на вашата дъщеря. Да, вие сте се молили за Павлина Барковска, била е болна от рак, сърсейки по всички вътрешни органи и Бог я изцелил. Помолете се и за моята дъщеря. Има едно условие. Условието е некой от вас да повярва. Искате ли вашата дъщеря да бъде изцелена? Искам. Условието е, че вие трябва да повярвате, че Исус е Син Божий. Иначе не може по никакъв начин да се плати вашия грех и греха на съпругата ми и греха на дъщеря ми. По никакъв начин. Не може да бъде платено. Освен чрез кръвта на Исус. Вярата е, това Евангелие, дето го има в Библията, да го прочетете и да вярвате, че това е така. Искате ли да повярвате вашата дъщеря да бъде изцелена? Не! Казвам ви това, което съм видял с очите си и съм чул с ушите си. Повръщам се към майката. Тя стои до вратата, разтреперена. Нали чухте какво казвам на съпруга ви? Ако вие, майката, повярвате на това Евангелие, което е записано, на думите на Господ Исус Христос, Той, Исус, ще изцели дъщеря ви. И тя ще живее и ще бъде изцелена като Павлина Барковска. Искате ли да повярвате, за да бъде изцелена дъщеря ви? Не. Не. Отиваме ние при жената, тя се мета, и аз си казвам, сега ще се помоля за вас и вие ще, и болките ще спрат. Болките ще спрат в момента, за да разберете, че има Бог. Да ви даде Бог аванс, да разберете. И се помолих и казах, Господи, запрети на демона на рака да се махне, за да може да говорим и с тая жена. И тя както лежеше и каза, я, болките е чезли. Видя ли? Видя ли бе, момиче? Сега, нали чу какво говоря с баща ти и с майката? Нали чу какво? Да. Вярата не е да ходиш да правиш някакви големи работи, да правиш манастири и църкви, и това е вяра. Но ние не те караме това да правиш. Ние искаме от тебе това, което е записано в едно от Евангелията, да кажем Йоанна, да повярваш, че това, което Исус Христос говори е истина. Да го повярваш. И тогава ще бъдеш изцелена. Искаш ли да повярваш, за да бъдеш изцелена? Не! Пред Бога ми говори. Пред Бога ви говоря това, ако беше никой ми го говорил, не беше да го повярва. Не, ама защо не бе? Какво ще загубиш да повярваш бе? Абе какво ще загубиш? Не. Ама вика ми да се молим и днеска и нощеска няма да се получи. Обръщам се към бащата. Ама не, помолете се. Ама ние се помолим, ама няма да стане. Не, защото... И щом каза, не, и поча пак, да се мета на кръва. Това демона се върна. Викам, това е демон, дойде, започна да те мъчи. А това аз знам, Бог ми е показвал тия демони на рака. Те са като грамадни стърши. Като стърши. И атакуват болни. Това, дай той е болен, нали, виждал съм на жени, които са болни, рак на гърдата тук, като я заводе и тя а го виждам как то отиви и я муши с такива хоботи. И пищат. Една дума, повярвай бе жена, няма да повярва. И молихме се и брат Цецо вика, дай да се помолим и да си ходим. И моли, айде Цецо се моли, той като се моли, бачо Киро гърмеше. Имаше много силна молитва, моли се, отидохме си. След нас идват
Ани Петрунова и Павлина Барковска. И те им казват, идваха тук Петър Велев и това, но нищо не се получи. Моля ви се, помолете се за дъщеря. И те и също ти казват, Ани Петрунова, повярвайте. Ама не може да повярвам. Ма защо не можете? Защо? Как да си обясним това, че не могат да повярват? Ами не може, защото в тях е духа на Антихриста. Бащата беше директор на геоложки минни проучвания. Брат Христо, знаеш там, той е брат, как се казваш? На Краси баща му. И те, Павлина и брат Пламен, работеха там конструктори. И оттам се познават, директор, член на комунистическата партия. Антихрист. И този дух на Антихриста не им позволява. Не им. Защо? Защото като кажат, вярвам, може да го уволнат от работа. По това време така беше. Ето, сестра ми повярва Бога и изхвърлиха от радиото. Изхвърлиха на следващия ден. Какво става? Какво да правим с тия невярващи хора? Казваме им истината. Повярвай в Евангелието, ще се спасиш ти и твоя дом. Защото те чака съд. Съд! Това е истината. Та той бил президент, та министър-председател, та депутат, та не знам какъв човече ще застанеш пред Божия съд. Това ще стане. И никакви твои дела, нали, и щай да кажа друга дума, ама господин Борисов, примерно, никакви тия, какви беха магистрали, ще кажа, ето направих тия магистрали, ето това направих. Повярва ли, че Исус е Син Божий? А, не, аз вярвах, че има един началник отгоре на небесата и това е. Ама повярва ли, че Исус е моя син? Ами не съм. Ема магистралите, няма ти помогна. Нема. Знаете, той е пример там с Подвазов ли беше, той е разказ с камъчето, където като отишъл някакъв ктитор ли се казва, тия, които помагат на църквите, построих тая църква, построих панастира, построих моста, построих шосето, това направих. А там на везната стояла една капка. Слагай моста, слагай магистралите, слагай отгоре. И тук една капка стои и ангела му казва, това е сълзата на слепеца. Когато построи моста над Марица, един слепец там просеше. Ти взема едно камъче, той просеше и му сложи в ръката и каза, човече, от това е направен моста. От камън е направен моста. И тогава слепеца, една сълзичка, пълна в ръката му. Тая сълза сега е на везните. И ти слагаш моста, слагаш магистралите, слагаш това читалището, слагаш църквата, обаче тя тежи. Тя тежи. Разбрахте ли ми какво ви казвам? Тя тежи. Дано не се случи с нас така. Това направихме, онова направихме. Това са делата. Делата не може да ни помогне. Само вярата. Чрез вяра сме спасени. Така, обедини двата народа чрез кръста, като уби враждата. И какво направи, като дойде Исус? Благовести мир на близки и далечни. Мир вам. Мир на този дом. Мир вам. Ние обаче не го правим. О, здравей, как си, какво правиш? Влизаш вътре. А като влезем, някой дом им казва, мир на този дом, те гледат така и се чудят какво да отговорят. Не знаят хора. Не знаят. И вече и едните, и другите
И тия, които са били обрязани, и тия, които не са били обрязани, вече чрез Божия Дух, в името на Исус имаме достъп до Отца. Достъп. Това, което евреите, юдеите, не евреите, брат Тодор е прав, че не евреите разпънаха Исуса, а юдеите, техната вяра и религия. Когато той говореше за Отца, те го укорява. Кой си ти, бе? Какъв? Откъде накъде е Бог е твой отец? Ама така беше и така е. Така е. Той е негов отец и стана наш отец. И чрез него имаме достъп до отец, да можем да се молим на отец. Защото той казва, отец ви обича. И не само заради името ви, но като отидете при отца, той ви познава, той ви уди, той знае всичко, той знае всяко връбче, всяка кошута, планината, всичко му е известно. И когато извикаме Отче наш, той знае. Защо викаме Отче наш? И как викаме? Чрез Божия Дух. И от това наше осиновяваме, вече не сме пришълци, не сме чужди, а сме съграждани и свой на Бога. Свой. Свой на Бога. Негови деца и синове. И сега ще ми кажа, да, ама греховете ни изобличават. Така е, изобличават ни и дявола ни клеп и вика, я го виж твоя син, я гледай твоята дъщеря, какво прави, я гледай къде се мутае. Свой на Бога. Като се утвърдихте в основата, в основата на църквата, която е основата на апостолите и пророците, а няма друга основа, освен чрез Господ Исус Христос, който пък е крайъгълния камък на тая основа. И това цяло здание стройно възраства в храм свят чрез Господ, което и вие се съзиждате в жилище Божие чрез Духа. Самите ние се съзиждаме в това, в този храм. Когато ме отровиха, сънувах един сън, че стоя пред един небостъргач, който отива до небесата. И този небостъргач е направен от делани камъни. Един от камъните е побелял. И аз чувам глас, който казва, виждаш ли този камък? Ти си този камък. Удариха те, но не те помръдна. Удариха те, но не те помръдна. Като ме ударят, какво ставаме? Побеляваме. Става точно обратно. Точно обратното. Даже са ми казвали, тия от държавна си. А, какво искаш? Да те направим мъченик ли? Това ли искаш? Това ли мечтаеш? Да те направим мъченик. Те знаят, аз съм сигурен, че има мъченици, християни, православни, католици, евангелски християни, протестанти, които са мъченици и светят в небето. Защото никой не знае, че те са били мъченици, а те са били унищожени. Епископ Антони ме извика един ден, ела, вика, да поговорим, там градинката. Защо той знае, че на полулейте в Александър Невски отидаха нашите брати и сестри от евангелските църкви и поставиха микрофони. И в северната част на Александър Невски има цяла уредба, където се наблюдава какво хората си говорят в църквата и се снимат, на екрана се виждат кой дава това, кой дава онова. И той го знае. Вика, ела с мен.
И аз отивам, седам там на пейките и той ми казва: Петре, идва некой младеж като тебе и се запали, и вярва, и става ревностен. Идва тука на църква. Бам! Катастрофа и загива. Идва друг. Същата история. Тръгне, вярва, идва редовно. Катастрофа! Автомобилна катастрофа и умира. Разбираш ли ме, какво искам да ти кажа? Разбираш ли ме, Петре? Разбрахте ви. Разбрахте. И като го разбрах, пред вратата ми направиха опит да ме ликвидират с точно такава автомобилна катастрофа на Константин Величков и Симеон Нагъла. Не успяха, защото Бог... Какво искам да ви кажа? Тия хора, за които епископ Антоний говоря, светят горе в небето. Те са мъченици, те са убити по жесток начин. Обаче кръвта им вика сега за отмъщение. Та кръв вика, некои е причинил смъртта на тия хора. В богословския факултет имаше един младеж. Димитър, мисля, че се казваше. И това Димитър беше много ревностен. Истински вярващ човек. Работеше в горубляне в хлебозавода. Нощно време. Нощно време работи там. Не спи, но беше такъв штангист, състезател по тежко атлет. През деня отива на лекции. И една вечер, като се е прибирал посред нощ, го проследава една кола, удра го и го закарва в нивите. Там до Горубляни и го пърля там в нивите. Обаче Бог прави така, че една кола закъсва там в нивите и фаровете насам натам мъчат да изкарат и осветяват някакъв човек, че е там рита в Царевица. Отиват, взимат го и го карат в... закарват го в Пирогов. От катастрофата са потрошени ръце, крака, глава, голема рана имаше на главата. И лекарите казаха на майка му, и да оздравее, няма да бъде човек, защото сме резали от мозъка. Няма да бъде човек. От мозъка сме резали. Отвориха му черепа. И ние се молим. И майка му обикаля от църква на църква. Обикаля по всички църкви, евангелски, православни, молете се за сина ми, молете се за сина ми. И този човек оцеля. А там лекарите казват, казали на майката, това, че твоя син е жив, е много голямо чудо. Не можем да си го обясним. Не можем да го обясним, че е жив. Какво правиш? И тя казва, ходя от църква на църква и моля народа да се молят за сина ми. Това правя. Колата, която беше го ударила, я намериха и осъдиха удареният да плати 150 лева за фара, който са счупили, като са го ударили. Вие разбирате ли какво става в България? Съди и съдат за подкуп, пророци пророкуват лъжи, управниците изказват походи на душите си, свещеници замазват греха с скал и викат, мир ще има в България. Е, няма да стане така. Тия убийци, не знам кой е станал с това изпълнителя, нали, на това дело. А, и той брат Димитър го пенсионираха го с 50 лева пенсия, без право да работи никаква работа. Защото, моля? Нали е здрав? Нали е оздравял? Нали е оздравял? Той е оздравял, ама той е здрав, той идваше на църква. Той идваше на църква, говореше, ходеше, обаче те го пенсионираха и казаха никаква работа. Щом са ти резали
от мозъка мое да стане нещо, да отрепеш некои или нещо да се пенсионираха, без право на работа. Наказателна мярка. Наказателна мярка, няма право да работи. И той мисля, че някъде по дефилето, тук някоя къща си вземаха, дали е жив, не мога да ви кажа. Но тия хора са мъченици, те са там в небето при Бога. Ние не ги знаем кои са. Но епископ Антоний е видял, че такива хора са били ликвидирани. Е, ама то беше много хубаво. Хубаво беше и за нас, нали, за дето сме живи и здрави. Защо ви говоря това? И защо е тая омраза против вярващите? Защото в тях е духа на Антихриста, разберете го. Оттам идва проблема Бойке, когато говориш с един невярващ. Той е невярващ, може да е много пропаднал, развратник, пияница, дори убиеца и може да повярва. Ако не е в него духа на Антихриста. Но ако е запечатен с духа на Антихриста, трудна работа. Ето казва, детето му мира и той вика, няма да повярва. Не искам да повярва. Не искам. Пречи. Какво да правим? Нищо не мога да направя. Защо? Защото са запечатани. Ами на магиосницата и казвам да чете Евангелието, подарил съм на Светърва и Евангелие, да чете аз всяка нощ там пред иконата на Света Богородица. Какво правиш пред иконата? Какво прави? Абе не знам, ви сега, тя ако е пред иконата и се моли... Абе моли се. Ама дали се моли? Моли се, питай, питай ме как се моли и какво става да питаме. Както и да, аз това искам да питам как да се обхожда, защото ми е забранено въобще да и говоря и да я забелязвам. Аз се моля за нея, истина е, че се моля. Обаче, като я видя, други ме раци ми идват. Виж се, ко... Много е страшно. Аз съм се молила за враговете си и съм видяла победа. Победата на Господа. Не, брат, тя е еретик, бе. Какъв брат е еретик? Трябва да не поздравяваш, като си ги заложиш. Ами Иванка имаше икони. Иконата нищо не означава. Иконата е. Нали? Мълчалива изповед, че ние сме християни. Обаче има фалшиви хора, които си слагат икони. Това е на свекърва иконата, тя е свекърва. Еми нищо, това не е лошо, няма проблем. И аз имам икони дома. Еги тук, това всичко е икони. И какво значи? Това са икони. Какво значи? Че ние сме невярващи? Че тия хора, дето се събират тук, са невярващи? Може да има икони, обаче трябва да повярваме, защото ако не бяха и кръстове, и икони, един младеж, хубав, красив, красавец, носи един голем кръст. И се качваме в рейса. И аз го питам. Много хубаво ще кръстиме, що ви кажа, да. А вярваш ли в Господ Исус Христос? О, не, как че вярвам? Добре, що носиш това кръст? Ма как бе, то сега е модерно. Сега е модерно. Друг обаче има кръст. И го питам. Носиш кръст. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Вярвам, че на кръста Исус умря и плати за греховете ми. И затова Той кръст го носи. И когато ме попитат, вярваш ли, и аз имам едно кръстче на едно, подарим ми го едно. Един алпинист. Бил е в Алпите и е летял 60 метра. От един върх е паднал долу и не е надраскан. Жив и здрав. И от този случай той е повярвал, баща му е повярвал и той ми подари едно кръстче, което ми е на едно от саката. Тук съм си го служил. И това момче носи кръст. И го питам, вярваш ли? Вярвам. Аз съм летял 60 метра от скалата панах долу и няма нищо, дръскотина нямаш. Баща ми изпищя и вика, край, не е край, жив съм тате.
Нема проблеми. Нема проблеми. Хората изживяват най-различни опитности, най-различни премеждия. И ако един човек, който иде на улицата, го хванеш и го питаш, абе през твоя живот не си ли имал премеждия, които да се разминал на коса от смъртта? Имал съм. И как си ги обясняваш? Еми, съдба. Съдба, бе, каква съдба? Съдба. Е, казвам, и една държавна тайна. И, нали, генерал Михов ми казва, на милиметри сме се разминали в небето ми. Кой ме запази? Беха ми повредили това. Апаратурата на самолет. И той е кацнал без така, с повредена... Кой ме запази? Ама като отидах при майка му, майка му така... Боже, милост! Имах братовчет, генерал, също в авиацията. Баба Рада, неговата майка, всеки ден я виждах през прозореца, когато има църква, баба Рада носи една кирка и една свещичка и отива на църква. И викам, баба Рада, какво правиш? Моля се за Димитър, че фърчи по облаците, Господ да го пази да не падне. И тя се моли. И Бог го пази. И тя се моли, и Бог го пази. Така е. Но във всеки човек има такива премеждия. Бог го допуска, за да се замисли, да каже, бе, какво стана, бе? Как стана тая работа, че никой не пострада? Катастрофирахме, обърнахме се. Ето го брат Христо ще ми каже в пустинята. По всички закони там на физиката, той трябваше сега да го нема. Обаче джипа пада на колелата си. На кое нема нищо и нема проблем. Аз пък имах такава, обърнахме се с колелетата нагоре, с камион напълнен с метровици. Аз съм седнал отгоре на метровицата. И като се обърна камиона, аз паднах там в една дупка, копали се да садат дървчета. И пада там дупката. И метровиците падат в канавката, затрупаха леля ми и някои други хора. Извадихме ги. Може би 20 души бехме на камиона. На никой нямаше една дръскотина. На никой нищо. Аз носех една зайкина. Една зайкина носех с 5-6 зайчета в една кошница. И като започнаха да дигат камиона, събра се много народ, там някаква тухларна имаше, и падат дърветата. Чакайте, отдолу има хора. Разчистихме и тия, дето са долу по канавката, се измъкнаха отдолу, а затрупани с метровици. Върнаха камиона и зайците полазиха по дървета. И шофьорови. Тия зайци са проклети! Зайка е проклето животно! Затова стана катастрофата! Зорно е зайче. Един мъж отива при него и вика, зайците ли са ти виновни на теб? Защото си тръгнал без спирач. То се укроти и айде. Отказаха му спирачите и скочи пред нас една каруца с тукли, той да не удари каруцата, завина лево, влезна в канавката и хоп, готово. Но мисълта ми е как нито един не си чупи нещо от тая катастрофа. А само един бе си натъртил крака, защото като се обръщала, камиона се обръща, той скочил от камиона на шосето и бе си натъртил. И всички се накачихме отново на дървата. Михаил се казваше, Михаил Ганчев. А Михаил Ганчев тръгна от Богров пеша за София. Вика, аз там не се качвам повече на този камион. И се прибрахме живи и здрави. Такива случаи имало в живота на хората. Ако се замислят, ако се върнат назад малко. Във всеки един от вас е имало премежди. Бог ви е пазен. Кой ви е пазен? Бог. Защо? Защото сме негови, защото сме съграждани на светиите. Съграждани.
Светиите са граждани на небето, ние сме техни съграждани. Добре, ако има некои да прослави Бога, имате дума. Мога ли да попитам, много пъти си мисля, обаче викам да не притеснявам, нали, да не се бави. За мой братовчет, който е комунист, пред братовчет някога, Чичко е бил етак на партизаните и умират за една седмица и майка му и баща му. Тя е отровена, нали, да, заради това. И сега този мой братовчет е на 81 година сега е направил. Значи сме набори. Да. И той ми е разказвал, като съм говорила за Бога, много такива чудеса, които аз като му говоря и той почва да ми разказва пък за него. Също такива неща, да. Чудеса и ми казал, ами аз веднъж едно само казвам. Аз казвам веднъж, имам орех много голям в градината и той сега е на село, но живее в София. И лятото е там. И краката му са дърви и не може да мръдне на никъде. И става по-две и по-две. Аз съм му говорила за Бога и той ми казваше, има този орех лика тук в градината, иска да ми каже, усещам го, че ми казва, че това Бог го е направил, но само ми го казва. Не казва Господ, а казва, и аз казвам, Господи, не е казва Господи, а казва, ако този орех, който ми прави сянка, не мога да го, аз не мога да се кача, той е много голям да го отрежа, никой не може да накарам, но нека да се отреже. Той са такива грамадни, както се викат, да. И вика, падна вика от небето дъжд, който въобще е усещен, но гърма беше толкова силен, че го отсече. Той казва, че никой не може да го отсече. Да. Така, този същия мой братовчет съм говорила много, обаче той ми каза един ден, че аз съм червен. Каква си? Аз съм червен, той е комунист. Аз съм червен, ми казва на мен. Така, през мрежа да си говориме и сега искам да пробирам това. Понеже аз се моля, както всички ние, да, за родините. Сега ти остава, много чудеса Бога. И аз се моля за всичките. И само това искам да попитам един ден, по-миналата година, сънувам сън. В съна сънувам, че ти отиваш при Дъково, така по шосето вървиш, ти си идвал от нас, Дим, че знаете. Да. Вървиш по шосето и аз като те видях, викам, аз съм си на село Съдна и такъв. Викам, бърте, тревога по това село едно. А ти ми викаш така, ще отида първо тук, при него. Да. И отиде в неговия двор и отиде при него. И аз съм се чудила дали мога да го представя тук или само аз да си се моля за него. Щото те сънувах, че отиваш при него и казваш, ще дойда първо тук и после у вас. Ами ви сега, трябва да му кажеш. Той е сън и да го попиташ, може ли той човек да ти дойде на гост? Това значи, може ли да ти дойде на гост? Да поговорите. Аз съм казал на жена. Може да е червен, може да е зелен, това няма значение. Важното да не е запечатан, да не е похулил Святия Дух, тогава вече не може. Защо ти казвам това? Защото вижте какво се получава. Първо, кой каза там за Антонио? Иди при Петър Велев да ти направи операция на окото. Помните ли това? И аз казах от едно, Антонио, аз не съм очен хирург, дай да се разбереме, не мога да правя операция. Ама дай да се молим и ще се молим. И се молихме, Антонио дойде после и каза, окото ми е здраво. Ама аз не съм го направил, Святия Дух го направил, ама Бог казва, иди там. Защо? Защото послуша, защото повярва. Нора я болеше главата, знаете си го, нощ. И тя вижда един клюк се върля във въздуха и чува глас. Ключа за изцелението на главата е в Петър Велев. И се обажда по телефон. И ние се молихме за нея. Един, два, три пъти тя казва, главоболите чето. Ама не съм и аз се изцелил. Господ е изцелил. Ама като повярва. Сега ти сънуваш този сън, че този човек аз трябва да отида в неговия дом. Защото мен ще ме послуша. Теб няма да ти послуша. А когато
моя братовче трябва да слуша и братовчетка ми, ти трябва да дойде да говориш. Защото родините не искат да ни чуят. Ето аз ми казвам, имам братовче, да отида при братовчетка ми с Димчо Кодин, тя философства, тя знае, тя е била дружина на цял живот. И тя знае, ама нищо не знае, братовче, нищо не знае. Ами дъщеря ти е повярвала, слушай дъщеря ти бе, послушай дъщеря ти бе. Обаче Бог действа, ето дъщеря ми е повярвала. Ама мен не иска да ме слуша. Аз искам. И накрая си тръгвам и викам, а да се молим? Е, за молитва молете се, няма проблем. Молете се. Затова Господ казва, не може, не ни слушат. А, кой е тоя? Той ли ще ми говори на мен? Нали отидахме с брат Величко Велев в Стъргел на евангелизация. Браво на тия стърглене, бяха забрали цялото село там, в един ресторант. Разместили, извадили това масите и столовете и направиха евангелизация. И ние се молихме, говорихме и казвам, има ли хора болни, излезат напред да се молим за тях. Излезаха само един мъж и една жена. И жената каза, всички са болни. Обаче гордостта им пречи да излезат. И аз имах един съученик там, Нено си казвам, Нено, ами излез бе, не имам страх, бе, ще се помолим за тебе и ще оздравеш ми, излез. А, Пепи ще ме лекува. Пепи ще ме лекува, нали, той ме знае от дете, Пепи. Ама аз няма да те лекувам, бе, Господ ще те лекува. И мина един месец, Величко ме срещна там, Камарци, и каза, оная жена и оня мъж са изцелени. А твоя, вика, приятел, съученикът ти се удави в язовир. Ето дошло е, Исус е дошъл на крака пред него и му каза, излез напред. Ти ще ме, ти не бе, Пепи ще ме, понеже в долу Камарци от дете ми викат Пепи, Пепи, Пепи ще ме лекува, вика. Ма нема Пепи и Святия Дух ще те лекува, Бог ще те лекува. А от целото село само двама излез. Какво значи? Значи, любопитство, виждат, ами ние вярваме, ами ние така, и ако не повярваш, не се получава. А и трябва да имаш и доверие на това, което се моли за теб. А за всеки случай дай да видим и дай да се помолим, дали ще стане или няма да стане. Няма да стане. Аз ти вярвам, ще ми оперираш ли очите? Че? Аз ти вярвам. Кое? Вярвам ти. Ама... Ще ми оперираш ли очите? Ама... Ами как ще оперирам очите? Ето, ще ти кажа, че... Абе, Святия Дух оперирал Антонио, бе, аз ти съм го оперирал. Ето, точно, ама ти си се помолил. Аз съм се помолил, но Божият Дух, Исус казва... Ама знам го това, помоли се за мен. Ако чрез Божият Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Исус го казва. А не аз правя, защото някои хора казват, че ми има ръцете ти вика, има някаква сила. Никаква сила няма, аз усещам нощеска енергия. Нощеска не можех да спа, защото само тя мисля, че не мога да спи. Събудих се 2 часа и се върна лево, се върна десно, се отворих прозорци, да стане студено, то ба почна да гърми. Бам, тресне, не мога да спи. Затворих прозорци, да не чувам. И не мога, станах. Вимах Библията, почнах да си чета Стария Завет. И като почнах да чета Стария Завет, усещам, че от главата ми, от тук надолу, минава сила. И мен ми беше неудобно, защото бех по потник и по гащета. Станах да се викам, Господи, извинявай, че съм това. Така съм като апостол Петър в гол беше в това. Чета си и сила ми напред. Какво иска Господ? Иска да стана да чета, не да се върта на лево и на десно. И като почетох 2 часа и после заспах на 8 часа. Ами, това е положението. Тая сила негова, отгоре. И затова, нали това, което ви казвам, чух глас, който говори с властен тон и казва, няма никакво значение. Какво мислят човеците за вас? Няма никакво значение. Какво вие мислите за себе си? Но огромно значение има да се облечете със сила отгоре. Защото ние, които не са облечени със сила отгоре, няма да могат да устоят.
Огромно значение как ще се облечем сила отгоре и си сетиме дома и си пиме по 16 часа. Ами трябва да станем, да четеме Словото, да се молиме, да ходиме на църква, един път, втори път, редовно на църква и там църквата се пред тия наши Димчо може да потвърди, че това е така. В Русе, в Племен, в Троян, къде бехме на друго? Ловеч. Ловеч. На богослуженията усещах страхотно помазание и сила. И народа вика, алилуя, слава на Бога! Помазание, защо? Защото молитвите им са с сила. Защото песните им са с дух и сила. А ние мър. Нашето пеене какво е? Никакво. Не ми е удобно сега да ви там на Булина Ливада, един влачи напред, овня върви назад. И накрая стане бъркотия. Ония хора като пеят, ама с цялата си душа, ама като викат, ама като пеят. Защо? Защото му угодно на Бога това хваление. На Възкресение Христово, макар че на тази ценка мъже, бехме Галя, Жоро, Свети и кой беше там? И Норчето на Света Троица. Нали Света Троица там? И аз отидах при хората, ами като почнах да пея Христос възкреси из мертвите, ама с цялата си душа, ама такава сила ме изпълва и на цонка, на ценка мъжи. Ей, поправиш там, ти си извергнат от църквата, ти си да ги... Въобще не ме интересува, какво си бърбори там, Емил. Усещах помазание там, в православната църква. Усещах помазанието в 50-та църква в Русе. В Божия църква, в Ловец, усеща се, но хората го правят с дух и с истина. С дух от душа го правят. От душа. Тук ние сме като сковани, нещо става, един се обажда, втори се обажда. Нема да бъде така, иначе ще пеете, това ще правите и трябва да направим един курс. Бойка е била в хора. Тази Маргарита е певица, ама тя на китара свири, ама няма значение, ама тя е за учителка по пеене. Да се съберат 5-6 души и около те. Боя не идва на църква, още. Моля? Тя не идва на църква. Ти бе, къде беше в събота? Ей, само съм и бех на края. А, бе. А, да, бе. И едно ядро и ние останалите да пеем. Галя също много хубаво пее, но и не, засича тя пее на една страна, Ваня на друга и не се получава. Едно ядро и другите, и ще видите, че ще дойде сила върху църква. Ще видите, че ще дойде, защото угодно на Бога. Четете Стария Завет, ще видите. 200 певци. Когато се пренася жена, 200 певци пеят и славят Бога. А не съм съгласен с тия теникиената музика. Хендрик, кой беше този американския инженер? Форд, Хенри Форд. Теникиена музика, ломборка, това. Бог не мога, аз човека вика не мога да го търпа, Бог не ще го търпи. Обаче по-много църкви това е, теникирано. Лумбур, лумбур. Добре, имате думата и за други въпроси. И така, сестра Цецке, кажи му на тоя червен, че може да стане бял. Да стане бял и да отиде в небето, защото Господ знае. Държи го до 81 година, му дава шанс и стане 91 и така. Сега, аз ти казвам, ходихме при една от Божия църква, баща и полковник ми беше там от държава сигурност. И тя вика, никога не иска да слуша, никога не слуша. Добре бе, сестро, никога не слуша. Али да отидем и при това човек да поговорим, седнахме при него. Той не я слуша, защото тя му е дъщеря и тя му се кара и му се налага. Какво се налагаш на баща си?
И той полковник от Държавна сигурност. И викам, верно ли? Абе, верно е, вика, обаче едно време имаше Държавна сигурност, ама имаше и държава. Сега ни държава, ни сигурност. Викам, добре, ще поговорим по този въпрос. И верно е. И почна да ни слуша, и почна да се моли, и направихме отричане, ама не изгонихме в кухня, защото пречи. Тя се обажда. Ние говорим, тя където не трябва, там се обажда. Айде, викам, иди и там кухня. Направихме отричане, промерния договор. И ще стане така, че баща и може да отиде горе, тя да се събуди долу. Защото от кухнята почна да мърмори. Не го вярвам. Не вика, не го вярвам, това дето ми го говорите. Ама как не го вярваме, мада? Абе баща ти се отрече по мирния договор, прие Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител. За свой Господ и Спасител. 92 годишни. Колко беше? 92 годишни. Той не можеше да стане, лъжи човечеца. Ама бил Държавна сигурност, я ви бил къде ще да е. Дойдеха ли там тоя стотници, дойде ли корлини, какъв беше, воен ли беше, бил ли на фронта, ами бил е сигурно, римски военачалник, избивали са го, избивали. Покаяли се корлини, покаяли, не само корлини, целият му дом, целият му дом се спаси. Затова такива хора, като иска да отиде ли, Господ ти каже, иди при него, аз съм ми казал. Чул глас преди 3-4 години. Искам да спасявам и комунисти. И комунисти, бивши комунисти. И ще ги спаси, ако се покаят. И когато съжалявам Господ. Така беше, верно е. Вършил съм мършати. Клепал съм хората. Писал съм дома си против тия юни. Ама не да се хвали. Да каже, аз така, аз иначе. Ние ако не бехме, ние така. Тая вчера бабата, моята комшик, аз съм Стахановка на 10 станана, съм работила, не знам каква. Викаме, а бей го тук Стахановка си. А колко, викам, такачки ти помагаха да вдеват там, нали, да се това, аз не ви знам номерата, нали. Една Стахановка, 10 около нея и помагат и тя и броят там, а тя само мине да включи, там стана да работи. И така, Пепи, моля ти се да дойдеш дома, да се молиш за мен, за моите царени. Прости ли на касиерката? Никога няма да и проста, няма да дойде. Никога няма да и проста. Няма да дойде. Защо? Няма смисъл, губиме си време. Абе, прости бе, помирете се, в един вход сте тук, бе, помирете се, хора. Така казва Господ, не Петър Велев. Кога се сетиш или отидеш да принесеш дара си, а дара сега е молитвата. И се сети, че касиерката има нещо против теб. Иди се помири и дойди и принеси дара си. Добре, има ли други някои, които да питат? Само това да кажа. Кажи. Жена му ми казва, той вика по цяла нощ, Боже, Боже, Боже. Кой? Жена му ми казва, че вика, Боже, Боже. Боже, Боже. Той така вика. Може би, може да си има нещо в сърцето човека. Ние не знаем, това е Божа работа. Той е на едно място, той лежи, ако го обърне жена, но ще се обърне. Ама нищо, а точно такъв. Такъв има нужда да приеме и този да се спаси Божа. Момента е точно за него. Нищо, точно за такива хора. Господ е дошъл за такива хора. Разберете, Бог скърби за всяка човешка душичка. За всяка. До който се запъне, нали, не иска да чува, аз вярвам, че ако Чавдар Търгойче бе се съгласил да се молим за неговите царени, когато говорихме, той призна, че има Бог. Призна, че вика това дарвена теория е пълен буклук. Лъжа и мама. Аз вика съм оперирал 3600 сърца и знам анатомията на това. Това е страшна машина цялото човешката анатомия. И тая анатомия има пълна хармония и се ръководи от дух. Ръководи се от дух и той е дух е Бог. Иска, че се молим в името на Исус. А, не, не, не се молим в Бахай. Абе, мани го това Бахай, бе, той. И отиде да
до обобщаване на диагнозата и го докараха умрел. Бог иска всяка душичка да се спаси и дава шанс на всяка душа. Шанс дава и на богати, на бедни, на политици, им дава шанс да се покаят. Но като отричат като това семейство на този директор, еми, боли ме, защото са българи, защото дъщеря им няколко дни след този разговор си замина и остави детенце на една година. Защо? От ината на бащата и майката. Инат. Ма той инат идва от духа на Антихриста. Не. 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 Вие знаете, има един от Веселин Андреев и беше там едно стихотворение. Когато го убили там нека, нали, то убийците казали не човек, а желязо, а Марти отговори, не комунист. Точно така, не човек, а желязо, просто стъл, агента фашист. Той мъртвия проговори, не. Не, комунист. А такъв човек как да му помогнеш? Нали, няма значение, бил член на партията или некъде бил, било е. Бог иска тия хора да се покаят, да се... Добре. Нужди. Кажи стара. За очите. Други. Аз също искам да помоля Дарина, той Патриков ще знае, където тя е дъвката на сестра ми, на малката ми страдаща яй, днес ти се обади. Аз съм дала мирния договор, каза, че си записала там много неща и два там в културния дом. Веднъж, че беше в нас мъжа Ягон и Ви и много страшно. Да. И сега тя е подила и миома има и лекар е изпратила и е казала, че има много разсейки такива. Лекар е казала така. Че миомата е била на много разпокъсват на много места. Да се покая истински, тя казва... Ами добре, но трябва да се... Ти по мирния договор каза, че тя е приела по мирния договор. Да, приела, прочела и си... Ами добре, добре е да я доведеш тук да се помолиме. Да ѝ поканиш. Не, аз ще я покана, но тя мъжа и би, тормози и не, и майка и съпруга. Да, да. И тя не може да мръдне без него. И той? Той не, не. Той е тежко състояние. Мъжа е, нали? На тази същата. Да. Тя ще дойде, тя тук работи, е там е. Ето цъм. Еми още по-хубаво. Еми още по-хубаво, е тук работи и покани я да дойде. Нема да казва на мъжа си, нема да казвате на мъжа и че сме се молили. Като оздравее, тогава ще му каже. Молиха се и хората и аз оздравях и Бог ми и цели. Тя ще дойде, но понеже е по-късно на работа и през нощта работи и не може, иска да дойде. Ма нищо бе, да помоли там некоя колежка да я заведи или началника да излезе за един час тук да се... Да дойде тук за половин час, да се помолим и да си ходи. Добре, добре. За цвети ще се молиме. И за тая цвети. За ръчичката. За Павел и... За Павел Теодора иска да се молиме, да видим каква е причината иска. Защо ли иска да... Каква е причината да не оздравява? Теодора това ми каза вечера. А ви сега, на Теодора ще ви кажа, аз се сетих нещо. Един ден Павел дойде дома и каза, вика, аз ходих при Величко Велев и му казах, брат Петър говори за тебе, че ти си мишка. Абе, викам, Павел, каква мишка, бе? Ама ти не помниш и ти каза, вика, че Величко Велев е мишка. Ама как ще каза, че е мишка, когато Величко Велев е човек, бе? Не, ти каза, че е мишка. Нещо му се е присънимало и си, как ще говоря за тоя Величко Велев пастира, че е мишка. И се разправяхме доста с него, той е, не, ти каза, че той е мишка. Вика, кога съм казал, бе, ти не си дочул. Може ли аз да кажа, че този човек е панчо е мишка, като той не е мишка, той е човек. Това са глупости. Кажи. Там го ръкоположиха Павел, аз бях там.
Павел, да го направи като презвитър. Да. Брат Велички, аз бях там. А той се поди с него. Там го ръкоположи. А там го ръкоположи. Да, в тази църква, къде е поле, не дума. И той да се подмази на това на Величко. Петър Велек говори за те, че си мишка. Викам, как ще мишка, бе, това не мога да го кажа. Разбираш ли ми? Това е една клевета, една лъжа, който е се озърчил думите. И ако може и да го каже на Величко Велек, Петър Велек не говори против те, че си мишка. Затова е... А за това пак той, предполагам, че той там в Ловеч е и говорил за мен, че не ме слуша. Обаче хората дойдоха, после викат брат Петре, съжаляваме, че му повярваме. Той, като види икона, Петре не иска икона да се говори за Света Богородица. Да съществува, мотнете, мотнете това, това го мотнете там. Ни казва Богородица, ни това, това. Е, ни може, това е, това е. Ама дух му води. Дух води, той е толкова есен. Вече е икона. А Теодора какво? Тя пък даде една икона и какво беше? Имала икона и замала да изсвърли отвън. Свърлила отвън, като че не може да пипне иконата. Е, защо не може да пипне? Е, майки, какво ще става? Ема за съжаление учителите ще берат ядове за тази работа. Ние с Томи тръгнахме по тия села там, около Рим, нали? Лес много, не знам кои, много хора болни, много. И аз ги питам. Ли, аз вчера го търсих, обаче не се обажда, звънях на вратата, взел пашука. И аз ви говоря да ви сговоря. Гледам, нямате никакви икони тук, да не ви да е дошъл някой да ви е казал да изпълните икони. Е, да ви, като изоха един брат е от Божия църкви, ооо, какви сте идоли, тук веднага и пари. Събрахме и палихме кофта за Бухов. И от тогава сме болни. Отиваме в другото село. Какво става, бе? Вече ние имаме опит, нали си колят, абе, да не сте изпърли? О, изпърлихме ги, запалихме ги и той. Защо, бе? Ама от Божия църква издаха една група тук. Казаха, да ни помните да се изпърли. Но защо, бе, хора? Защо? Дай си ми към снимките на бащата и майка ти, аз да ги запалят, да ги изпърли. Кой иска да кажа? Ма то е това. Иконите са образни снимки на светиите. Защо ще ги горите? Какво правите? За да се покажа, че са много духовни. Верно, пише в Библията. Не си прави образ и изображение на това, което е на небето горе, на земята долу, под земята, не му се клани. Не си прави образ. Това е Стария Завет. В Новия Завет апостол Павел пише. Исус Христос е образ на невидимия Бог. И в лицето на Исус Христос ние виждаме Бог. Бог ли е Исус? Бог е второто лице на Божеството. И сега майка му може ли да е идол? Апостолите може ли да са идоли? Може ли да? Ние не се кланяме сега на апостол Петре, спаси ме. Апостол Павле, спаси ме. Аз Исус няма да го търся, няма да го признам. Ама нали апостол Петър да ме спаси? Ми няма да ме спаси. Това го знае всеки православен християнин. Това го знае. Но да почитаме ли? Да почитаме ли апостолите, светиите и майката? Ами, казва ли го Исус? Който вас приема, кого приема? Мене приема. Който вас почита, мене почита. И той като не почита майката, не почита апостолите, ми той не го почита и не. Той не го почита. Кажи, брат Тодор. Внушава се, че едва ли не хората, които уважават иконите, изображенията, се молят на самото изображение. Да. Е, това е лъжата. Те се молят на иконите. Никой не се моли на икона. Аз не съм чул до сега човек да застане и да каже икона, икона, помогни ми. Има ли такъв случай? Това е лесно. Това е дяко и хвата. Ами те го канонизираха, па след това го развенчаха нещо.
Ама не мога да го развенча, защото на небето той си го е канонизирал Господа. Това е. Какво ще направят тия сега да го... Не, той не е, той е бил революционер, той е колко той е бил революционер. Те всичките са били. И всички са били. По това време. Ами така е било. Във всички манастири и... Добре. Искам само да кажа за Павел Игнат на Павел Корчев, а да не би това да му е причината, защото веднъж отдавна беше болен, много болен и след това тръгнал там. Идва в нас у мене от дома ми да ми каже нещо ново, което ние не го разбираме. И аз викам, кое е това ново? И това ми казва така. Ами вика, новото е, че не трябва да се молим на Святия Дух. Браво, и аз викаме как така, да молим на Святия Дух. Ами вика така, вика, не трябва да се молим на Святия Дух. А на кого да се молим? А аз за това казвам, че това помни, той казва ми, не го пускай дома. Така ми каза, не го пускай такъв дома. Ама да не е там да се обърква, там да не се говори, да не се молим на Святия Дух. Това е новото, което е дошло. Ами има най-различни нови. Аз съм срещал в Самоков, пастир ми казва, ние не трябва да се молиме с молитвата Отче наш. Викам, защо? Защо да не се молим с молитвата Отче наш? Да не казвам аз на Бога, че Той ми е Отец. Ами не, защото вече Святия Дух е в нас вече и ние няма нужда да се молим на Отец. Не знам кога да се молим. Всеки си създава некоя учение, пълсиво, да не се молим на Святия Дух, да не се молим с Отче наш и само на Исус да се молим. Ама ще се молим и на Отец, и на Сина, и на Святия Дух. Това е истина. Добре, други има нужда. Кажи се. Да се молим за Вестеляна и за Вестеляна и Деляна. Отзаду изтрява алергичен. Алергичен заду, да. И Петър, нерви. От нерви? О, тия нерви. За моя племенник Калуяно, брат Петър. Да. За какво? Тежката диагноза беше бактерия, сега остана артрит. Но още не са уточнили от кой, защото те са много артритити. И сега ще му правите следвим да се уточни точно от какво, от какъв вид и от какво е причинено. От какъв вирус? Дали бактерии, дали стрептококи, дали какво просто... Калоян. Ами добре, хайде да се изправя, че времето отлетя. Господи, слава да бъде на името Ти, когато сме в общение с Тебе, горят сърцата ни, можем да си престоим с часове, а и по цели нощи. И ние вярваме, че Ти си тук на това събрание между нас, с това Слово Божие, което говорим, за което разсъждаваме, което четем. Молим Те, Господи, това Слово да се запечатва в сърцата ни и да вярваме и никак да не се съмняваме, че сме съграждани на светиите, че Ти си ни отворил вратите за Небесното Царство на всички ония, които вярваме. По благодат се спасяваме, да не се плашиме, че нямаме дела, но да вярваме, че Твоята кръв отвори вратата за небето. Твоята жертва с Твоето тяло Ти разкъса завесата, за да можем да достигаме до Светая Светих и самото това молитвено събрание вече вярваме, че се намира в Светая Светих, в общението със светиите, в присъствието на Святия Дух, в Твоето присъствие и в присъствието на нашия и на Твоя Небесен Отец. Благодарим Ти, Господи, и Те молим и сега да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш със сила. Тези човеци, които беха споменати, молим Те за Калоян,
Господи, откри причината. Ако е вирус или е нещо друго, да бъде премахната тая причина и този човек да бъде възстановен и изцерен. Молим те за сестра Бойка, изцери очите й, възстанови очите й, Господи, оперирай я, Душе Святи, и възстанови съвършено зрението. Молим те, Господи, за този човек, за който сестра Цветанка разказа в Литаково, 91 годишен. Молим те, Господи, дай му шанс и възможност да те приеме за свой личен Господ и Спасител и да прекара вечността в небето при Твоите ангели и Твоите свети. Молим те за брат Павел и за Теодора. Господи, помилвай ги, смили се, подари им спасително покаяние. Възгордяли са се, като са мислили, че като нямат икони и че са против иконите, ще станат големи светци. Виновни са техните учители. Докарай такива учители до покаяние, защото много хора страдат от тая простотия, като фърлят икони, фърлят кръстове, за да станат много големи светци. Господи, води ги такива човеци към покаяние. Смили се за тях. Господи, милост за Петър, който има проблеми, за неговото изцерение. Господи, помилвай го. Милост за Цветелина, дай съвършен мир и съвършено спокойствие и сън, дълбок и здравословен. Благодарим ти за другата Цветелина, че изследванията са добри, но те молим за пълното й възстановяване и да изчезне страха й. Господи, ето предстои някакво още снимка там, изследване. Моля те всичко да бъде нормално, не допускай никакво отклонение. Дай съвършено здраве, съвършен мир. Окото, ръката, крака да бъдат съвършено здрави, както са, вярваме, здрави сега. Благослови ни и помилвай ни, благослови домовете ни, благослови роднините ни. Моля те и за моята братовчетка Ана, която е болна и не иска да повярва, защото е била много дружинна ръководителка и си мисли, че кой знае какво е била. Моля те, Господи, ти да й покажеш истината, да повярва. Ние ти благодарим, че нейната дъщеря си я привлекла и тя е повярвала. Молим те, вложи в сърцето и желание да отвори Библията, да отвори Божието Слово, да започне да чете, за да бъде спасена и нейната душа, защото вярвам, че искаш всяка душичка да се спаси. Молим те за сестра Мара и за нейната внучка и за нейната дъщеря и за целият дом. Благослови брат Иван и не техния син Георги и освободи го от хазарта, от това робство, Господи. Благослови брат Васил и сестра Цветанка и Антоанет, помилвай го, укрепи здравето и сините му, Господи, помилвай го и помогни му да си върне там кредити, каквито е имал, в работата го пази и пази го от лоши съветници и лоши другари. Събери го с верни твои чада, синове и дъщери. Благослови брат Тодор Патрико и неговите проблеми, разреши проблемите му, Господи, помилвай го, слава да бъде на името ти, алелуя. Слава Тебе, Господи, моля Те, благослови брат Христо и неговите проблеми разреши. Молим Те за брат Иво и помагай му, ръководи го, пази го, употребявай го, Господи. Та всичко това, което вършим, да стигне до много човешки души и те да чуят и да се обърнат и да те намерят. Молим Те, Господи, за брат Димчо и за Краси, неговия брат. Опази го от лоши приятели. Опази Димчо от колеги, които го клепат пред неговия началник и го клеветат. Господи, дай му да намери благоволение пред Тебе и пред началниците си и тия клеветници да бъдат разкрити, разобличени. Благослови сестра Ваня, благослови Димитър, благослови Господи и моята сестра.
укрепи вярата и силите и вече и тя на 87 години, Господи, укрепи силите и да налети и тя да вярва на фалшиви учителки, които се представят за истински християнки и после казват, че вярват от прераждане. Опази от такива учителки. Господи, помилвай ни, изпълни ни със силата си, Исусе, Сине Давидов. Молиме Ти, Души Святи, Ти казваш, Исусе, ще поискам от Отца и ще Ви изпрата Святия Дух и ще Ви изпълниш със сила отгоре. И в последно време Бог ще излива Духа Си върху всяка твар. Изливай Духа Си върху нас, изпълвай ни със силата Си, изпълвай ни със благодата Си. Халилуя, слава Тебе! Молиме Те, благослови тия свещеници, които служат на това място, тия наши брати и сестри, които събират в неделя тук и в празниците, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай им и царявай ги. Господи, благославяй ги, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, на силите. Благодариме Ти сега всички заедно. Желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Ти си научил да се молим, Исусе, и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата по веки веков. Амин. И Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек, бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна по Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Света, Господа, живот краще, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророци, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот Амин. Така, ако има някакво откровение, видение, казвам. Виждам една такава арка, когато се вписвали на врата или сега Марко не можах да разбера дали е арка като врата на черпа или нещо друго.
Никто знае. Една арка. Ами има отворена врата за него, Господ. Той си ходи редовно от църква човека. И ние вярваме, че Господ ще се прослави в този човек. Сестра Бойко, т.е. по мене, чувам две думи. Работа, работа. Да, ви да се преуморяват очите от работа. А, ли работа за Бога тега, Господ иска. А за мен, като ми се по мене, ето ми се, по мене се изправи някаква прашка. Нали знаеш ти? Да, децата така. И нещо се изстреля така, ама не го дали да мина покрай мене. Е, но и не дело, дай го има толкова дълъжка. Имам си неприятности, неко има толкова неприятности, неко не са живота или къща бащата. В началото на молитвата една голяма икона сякаше на тавана на Исус Христос. Тези, които не признават иконите, горко им. Има такава иконотворческа ерес още от първите векове. От около 800-700 или някои години са предприемали сериозни гонения срещу иконите и хората, които ги почитат. И затова има събор специален за възстановяване. За сестра Цветелина, значи седнала е в едно кану и е взела, нали, те имат двойни гребла и гребе с греблото в кануто. Добре, правилно. Така е облечена с шал на главата и гребе. Гледа така на страни, но гребе в водоема. Домашна църква в света трябва домовете ни да са църкви и телата ни храмове. Това е чугодно. За упорстващата дружинна ръководителка. Спомних си това слово. През много скърби ще преминете. Еми минава, какво да е прав? Минава през много скърби. Скърбите и са много. Деца, внуци. За брат Христо виждам един открит трактор. Без кабина, без калници, без нищо. А, да, трябва да уре, брат. Брат Христо, да раздораваш целините там по него шел. Това е за летна работа. Трактор за летна работа. Но нема калници, нема покрив. Трябва да го ремонтираш. И за брат Димчо, не бой се, само вярвай. Добре. Друг, има ли? Значи, първият човек, който беше, че не мога да се сетя, първият човек, за който се молиха. А както чух, Кадаров, той е Мариан бил. Мариан. Ами нещо като веднове, като веднове, чието... Като веднове, чието... Дуло или цепи, как се казва, се обърна на пръв и барабана се разтвори. За първият човек. Ами... За Делян. Може да има... Срещу него нещо той може да си има врагове, ние не знаем. Ма Господ да го защити и да го опази. Друг има ли някой нещо? Няма. Това Христо има нещо. Слово. Това е горчетиво. Тук това Библия не мога да го разбера. 15-ти по това, което го чета. Като плътта си унищожи вързата целет законът със заповедите му, изразени постановления, за създаде себе си фата в един нов човек и тъй да направи мир. Фата народа. Пише само фата, а за това така, че не е много ясно. Не е много правилно превод. Ама пише в един човек, в един нов човек. Не, че го прочитам. 15-ти, брат, по-добре. Да,
Защото той е много удобен това, обаче има някои неща, които не мога да ги схвана. 15. Като спорта си унищожи връщата, аз учението, закона на заповеди, за да създаде в себе си от двата народа един нов човек, въдворявайки мир. Сега, народа, тук е дадено с курсив, което ми подсказва, че смислово е сложено, а в самия текст го няма. Тоест, смислово означава двата народа, но в самия текст го няма, тъй че ти правилно го четеш, ама да го разбираме двата народа. Зато е дадено с наклонени курси и тал. Кои са тези два народа, това ли? Не, това е ясно кои са двата народа, но как двата народа станат един човек, един просто не мога да стане. Еми, един нов човек. Кой е един човек? Един нов народ. Един нов народ. Христос е той човек. Той е тялото Христос, нали, което се стои от църквата. Еврей. Станат един нов. Състои се и от християни езичи. И става едно тяло. Църква. Е, това е този човек, е църква. Нали? Небесната Христова. Тя състои от юдей и от езичи. Нов човек е небесната църква. Ама той е човек, нов човек, който влиза в църквата, той трябва и еврейно да е нов човек и езичи да е нов човек. Защото ако еврейно си остава юдей там и нали, са старите разбирани, това не може да влезе в църква. По същия начин, и ако езичника си остава езичник и си кладе на идолите, и той не влиза в църква. Но тие, които се нали, освободят евреите от постановленията там и тия наредби и проклети и повярват, че Исус е агнеца Божий, че той е пасхалното агне, те влиза в църква. И езичниците, които повярват, че Исус плаща за греховете им, като той е определен от Бога съдя, като дома на корлини, те влизат в църквата. Чрез вяра това, което точно което говори цялата глава там. По благодат да от Бога, чрез вяра се спасяват и едните и другите. Защото едните си мислят, ако ние правим това, нали там в еврейската религия, или ако ние правим едни какво си, няма това да го правим, може да ни послужи за насърчение на вярата, но ако не вярваме, нищо не си. Ако не вярваме и извършваме някакви постановления и церемонии, ставаме като тия на манифестациите по време на комунизма. Викаме ура, ама и аз ще викам. И другото нещо, което искам, това не за сега отговор. Аз съм избрал някакви стихове за християнина, стихове за възраст и невъзрастни християни. Все хубави стихове съм се избрал, а ти имаш един пример, как един пастир, умирайки, се залепил по стената само стихове. Так. Ама те били като лозунги, Господ да ми прости. Моля Господа, как това нещо може да се осъществи в живота ми? Това си споменавам за логос и рема. Кога един стих оживява в живота един човек и Господ действа? Даже до старостта ми аз съм същият. И докато побелеете... Аз съм написал двата превода там, да няма да... Един с двата стиха, това че... Аз ви направих и аз ще ви държа. Да, аз ще ви нося и това. Това са обещания, нали? Да. Това да вече обещания, като Моисей беше на 120 години, като мрачите му не се помрачиха, нито силата му намалява. Защо? Аз сега да отговаряме защо, защото какво пише да Моисей беше най-краткият човек на планетата. И всичко, което Господ покаже, беше послушен.
И ние ако сме послушни, така ще стане и с нас. Ама ако не сме послушни, какво ще стане? Няма се изпълнете. Ама... Вчера ми се обади едно момче, ученик и вика, а на колко години сте, брат Петър? Вика, на 81. А може ли да има някаква рецепта, вика, за дълголетие? Да се стихме за тази. Викам да, ти дам рецепта. Запомни и се запиши, вземи един химикал, викам един непорочен живот. И той пише непорочен. Ама как да стане? Еми, не знам ти. Ти се научиш, ти щом си ученик, ти ще разбереш какво значи непорочен живот. Защото казва, до дълбока старост си ти на дни. Кои? Но ние, които слушат Господа, но които не го слушат, как ще се доживеят дълбо? Да, ще да спори. Пропуснал, не съм го писал. Йоанна, не знаеш ли, че си, не си ли чул, че вечният Бог е Ехова създателя на земята, на земята и те краища, не ослабва и не се уморява. Неговият разум е неизследим. Кво те вълнува? Неизследим е Божия. Ще можеш ли те да изследиш Божия? Някой от вас може ли да изследиш? Приемам ги само. Ема приемам кой край, кой ме да умуваш. Неговият разум е неизследим. Остарява ли го? Не мога да се. Отслабва ли? Не отслабва ли? Ние християните, как може да се чудиме дали Господ ослабва, дали не ослабва? Това е срамота да задаваме. Обаче чудното е, удивителното е, че Той ни дава възможност да го познаваме. До толкова, доколкото ни дава. Е, дава ни, да. Дава ни възможност и даже ни приканва да го познаваме. Брат Христо, ето към много ти харесва този стих. Това е. Ще бъдат плодоносни, дълбока старост, ще бъдат сочни и зелени, и си пропуснал една дума, и плодовити. Знаеш ли защо е? Защото аз говоря директно от тази Библия, дето е в компютъра, не променям нищо, за да не бъркам. И плодовити. И трябва да го видим. Ама за кого се отнася? За Исус Навин и Галев. За тек се отнася. И много пише защо. Защото не се оплачиха. Они се оплачиха и се разтрепераха и Господ ги върна там да ги изтреби. А тия не се оплачиха и казаха, Бог е силен, Бог мой да с Бога ще победим. Тогава, когато не се оплачим, ето на мене ми беше казано, не на мене, директно, но чрез едно тълкование. Бехме в един дом, сестра Чина се казваше, тая жена имаше много такъв, имаше дарба на тълкование. Но когато я слушаш тая, когато тълкува, не можеш една дума да правиш, като някой тълкува ти вика, значи може би, няма при Бога, значи може би. И когато тълкуваш, аз винаги в сърцето си такъв съм. Маловерец и изпитвам нещата. И казвам, Господи, да, тая жена я признава за има дарба на тълкуване. Ама аз да си проверя за всеки случай. Нали? Като почне тя да тълкува за мене, да не ми казва името, без да ми казва името, а аз да разбера, че се отнася за мене, защото тя, някой говори на език и тя казва, Иване, това така, това виждам добро в тебе, а това е зло, тук се спъваш, това греши. А за мене и тя стига до мене и казва, а ти, който си до него, тя предния тълкува, а от другата страна ми е прозореца и стената, а ти, който си до него, ти и той, който е до тебе, ако не се оплашите от антихристите, ще живеете до дълбока старост и ще проповядвате Евангелие. Но ако се оплашите, ще умрете. За нас двама. Това беше брат Сечи. И когато дойдоха две джипки, да са униформени такива цивилни полицаи пред събранието и там, той се оплаши. Избега и се скри отсреща в кола. И аз по тия викаме, брат Сечи, какво става? Аз повече тук няма да идвам.
Защо бе? Имам си съображение. Али казвам и това, което съм чул. И какво гледа? Тия полицаи са човечи, бе. Тия милиционери, цивилни, уния, те беха милиционери, те не полицаи. Ма те са човечи, бе. Те са ги пратили тук да изпълнат някакво нареждане на някой началник. Какво се плашиш, човече? И тогава го осъдиха, че той се разтрепера, оплаши се и побегна. Бяга и някакъв го гони. Веднага след този случай той се разболя. Стана нещо с ума му, забрави. Отидам и го казвам, повече, когато отиде при сестра. Вчера, тъй беше друга сестра, беше, която беше парализирана. Пълен труп, парализация и Бог и целиви към на другия ден стана и се оправи. Забравил се. А как му е такова нещо да забравиш? С него бехме при една жена, която от инсулт беше се парализирала, нито може да говори, нито може да мърда ни крак, ни ръка, нищо. И ние не може да говорим, но все помолихме и се отидох. И сутрин дня тя става. И той това го е забравил. Значи, измита от дома му се измиват нещата. Отидах да го видя, там дошъл един психиатър и му говори нещо. И той, психиатъра, има тикове, прави така. И аз му викам, не виждам, че той е по-зле от тебе, бе, къде си го извикал то? Какво си го извикал, той е по-зле от тебе, бе. Абе, ела на църква, бе. Не, не, аз имам убеждение. И умре. Ама жена му казва, че е отишъл при Бога, защото както си е лежал на леглото, изведнъж е извикал с много силен: «Я, Исус, Исус!» и издъхна. Ако се оплашите, ще умрете. И аз не се оплаших, викахме там по държавна сигурност, а трябва да ми кажа, че ми беше страх. Да, беше ми страх. Ама като отивам пред вратата, викам: «Господи, и ако почнат да ме подават един на друг тук по коридора, те имаха сигурно нещо там, разводни се казва, полицай, ама ти си казал, като ви викат през началници, царе, оправи си, не мислете какво ще говоря. Нема да мисля нищо, искам сега като гледна ти да говориш от устата. Отвориха врата. А, вие ли сте Петър, бе? Да, заповядайте. Сядам на стола, двама следователи. Имате ли нещо против народната власт? И аз без да знам какво говоря. Да, имам. И те като рипнаха, да. Какво? Ти ще против народната власт? Дикаха, къщаха. Светия Дух е казал. Не си бил ти. И аз... Викам, ако говоря: «Господи, имам против народа». Какво имаш против народ? Народната власт не е осигурена на българския народ в Библии. Какво искаш, бе? Да напълним България с Библии, ние, ако молиш се, такава религиозна пропаганда да развихрим, че всички българи да станат християни. Това, ако направите, цена не има да има. И той продължава да кърми. В това време един самолет минава там. Тия па самолети тук ли намерили да натухали горите? Почнава се кара на самолета. Ама се ядосаха двамата. И аз седа, такъв мир има само да е си усмихна. Мир. Абе, ти ли си новия пророк? Абе, ти какви глупости си говорил там? Каква радиация, бе? Кой глупости говори? Каквото чуя, това говоря. Не ме интересува никакво. Ако не престанете да избивате активните християни с лъчево оръжие, да ги храните с изотопи, Бог ще натрупа радиацията на главите ви и на главите на вашето потом. Глупости, какви ги говориш ти, бе? Това чувам, това казвам. 7 години затвор. Голема работа. Колкото и да се... Защо? По какъв член, по какъв параграф? Дейност против държава. Дейност против държава. Каква дейност против тази държава съм направил? Кажете ми да знам.
Първо, проповядваш религиозно образно. Кога съм проповядвал религиозно? Ма говориш против банка ми. А, не, не съм говорил против банка. Говорил съм, че банка е лъжлива пророчица, да не лъже българския народ и народа да не ходи там, преляя да се осквернява. А самата Ванга да се покая, да се опомни, защото ще се пръжи в ада. Ма ти не знаеш, бе, ти не ще кажеш. Аз казвам, Библията го казва, не аз, Божието Слово. А, викам, абе вие защо имате нещо против Библията? Защо бе? Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай, както себе си, покорявай се на земните власти. Пише го Библията. А вие за обратното ли сте? Да. Те викат, ебе не сме за обратното. И тогава защо сте против Библията? Еми защото пише там за червения звяр. Еми викам, пише, верно, пише за червения звяр, ама аз не знам кой е той. Аз не знам кой е червения звяр, защото един казва, че е един, други стари. А тогава беше на мола той Садавчо син. И сега викам, говоря, че Садавчо син е той червения звяр. Сега ще е за владетелята. Ама кой не знам, но ще си дойде времето червения звяр. Той се появи. И така, и какво става? Друго, за какво ще ви съди? Нямаш право да изцеляваш болни. И Бог ми дава, е това ми е мъдрост от Бога ми казва. Не съм изцелил човек болен от хрема. Кво ще ме обвинят? Това е кой ги цели? Кой цели Цветанко от Герба? Кой цели Бог? Какъв Бог бе? Нема Бог. Е кой ги цели? Дай да ми я кажете кой ги цели. Кой ги цели? Ти имаш някакви енергии. И изцеляваш болни, и ние те наблюдаваме, и имаш някакви енергии, и вика, наказваш всичките си врагове. Който тръгне срещу тебе, си чупи глава. Къде ги е стискал чепика? А? Къде ги е стискал чепика? Да, и после казали на младеж, там от първа евангелска, бе, то Петър Велев има някакъв дар, вика, кой дойде тук да го наклепи и всеки пострада. Вие ще пръговете друго. Дейност против държавата. Ти служиш на англо-американските империалисти. Не познавам нито един англичанин, нито един американец. Не познавам англичанин. Ще те запознаем с некоя англичанин. Не могат да си скалят определение. Ще те запознаем. 7 години. Викам, добре, 7 години. Какво стане, като ме пратя за това? Ще ми осигурите квартира, облекло, обувки, осветление, отопление, парно, храна. Всичко ме осигурявам. Аз сега работа е за тия работи. Работа, получавам 200 лева и като ги плата си тока, водата, парното, това, купа си едни обувки и край. И това е, аз за това работа. А вие ми го осигурявате за това. И те си чудат и после един от тия, там квартал ме пита, абе Петре, ти с какво се отопляваш? А викам, колко ти се отопляваш и аз се сетих това, че те са казали там на квартал, абе то мръзне ли зимно време, има ли парно там? Какво става? Тогава парното беше ефтино. Нали? Не бехме си спрели тия. И това беше. 7 години затвор. Това ще направим с тебе. Ще те науча с тебе. Ще мълчи. А, викам, бе, 7 години, защото и сега да без право да имаш. А, още едно. Ти нямаш право да изцеляваш болни. Не съм изцелил болен от хрема. Кой ги изцелява? Това. И после ми вика, само да беше казал, вика, че ти ги изцеляваш, 2 години ще я те натикам затвор. Член 324, аз съм го запомнил. Дори да си завършил медицина, нямаш право да лекуваш болни, ако не си назначен от Министерството на здравеопазване. Нямаш право да изцеляваш болни. Само да беше казал, че ще ги изцеляваш. И вика, ето ти тук, Лазарев, не знам кой, такива екстрасенци, руски, ето ти литература.
кажи, че чрез енергии хората оздравяват и с биотокове, ние ще ти помагаме и ще те направим. Вика, велик тук е много известен в България, ставаш, вика, като Кашпировски. Опазил ме Господ да стане като Кашпировски. Да не пази Господ да не стане като Кашпировски. Така че вече са ми казали Кашпировски откъде е дошъл. Да, и минаха една година или две години и брат Томи идва дома. Вика, знаеш кой е станал? Okay. Ела да видиш. Носи ми един вестник, две страни. И отгоре пише. Майор Николов от Държавна сигурност е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Той е същия, майор Николов. Румен Николов. И описват надолу каква е историята за дейност против държавата. Ама си... Идва промяната и той вика информаторите от църквите. Вика ги и казва, искаш ли да си дам досието? Ти си бил информатор тук в църквата, никой да не знае, ще дам досието. Еми искам. Искаш, ама трябва да дадеш 100 000 лева. Ама тия 100 000 лева беха дето един долар. Какво беше? 100 лева. Дай 100 000 лева и работата готова. И уния носят по 100 000 лева и той им дава досиетата, само че аз съм сигурен, че е штръкнал още 2-3 копия. Те, и сега тия хора, ние сме се покаяли. Кво сте се покаяли? Писали сте там и са ви дали партизански имена, такива, нали знаете, той един ми ви подсети, он един вика. Исус промени ли на апостолите имената? Промени. Какво бе? Савел, какъв стана? Павел. Петър. Кой беше Кифа? Нали? Симон стана Петър. А на тия доносници Държавна сигурност променила ли им имената? Ами да. Всички доносници имат други имена в държавата. Даже и по няколко. Даже и по няколко. А тия, кой им промени имената? Ами духа на Антихриста. Те си имат други имена и дявола им ще ги извика. Еди кой си. Еди кой си, еди какъв си. Там си имат други имена. И така. Добре.